Книгата Урантия. Документ 78 части съдържание. Документ 80. Документ 79. Разпространение на андитите на Исток. 7901878,1 Азия е родината на човечеството. На един от южните полуострови на този континент се родиха Андон и Фонта, в планините на тази земя, която днес се нарича Афганистан. Техният потомък Бадунан, основа първобитен център за култура, просъществувал на земята половин милион години. Тук, в този източен център на човечеството, от андонитския род се отделиха сангикските народи и Азия стана тяхната първа родина, първата ловна земя, първото бойно поле. Югозападна Азия стана свидетел на това как една след друга тук възникнаха цивилизациите на даламатиците, нудитите, адамитите и андитите, и именно от тук зачатъците на съвременната цивилизация се разпространиха по целия свят. 1. Андитите на Туркестан. 7901878,2 в течение на повече от 25 000 години, приблизително до 2-то хилядолетия преди нея, централната част на Евразия оставаше преобладаващо, макар и във все по-малка степен, андитска. В долините на Туркестан андитите се насочиха на запад и заобикаляйки вътрешните езера достигнаха Европа, а от планинските райони на този регион те проникнаха на изток. Източен Туркестан, Синдзян и в по-малка степен Тибет станаха древни врати, през които тези народи на Месопотамия преодоляваха планините и излизаха към северните земи на жълтия човек. Проникването на андитите в Индия ставаше от планините на Туркестан в Пенджаб и от иранските пастбища през Белуджистан. Тези поранни миграции нямаха нищо общо с завоеванията. Те по-скоро представляваха непрекъснато преместване на андитските племена в Западна Индия и Китай. 7912878,3 В продължение на почти 15 000 години центровете на смесена андитска култура съществуваха в басейна на река Тарим, в Синдзян, а също и на юг, в високопланинските райони на Тибет, където андитите и андонитите масово се смесиха едни с други. Таримската долина беше най-източният аванпост на истинската андитска култура. Тук андитите строеха своите селища и установяваха търговски отношения с прогресивните китайци на изток и с андитите на север. В тези дни Таримският регион беше плодородна местност, тук падаха обилни дъждове. На изток, на мястото на пустинята Гоби, имаше открити поляни, където скотовъдите постепенно преминаваха към земеделие. Тази цивилизация загина, когато влажните ветрове измениха своето направление на юго-исток, но в тези дни тя не отстъпваше на самата Месопотамия. 7913878,4 към 8 То хилядолетие преди нея, поради голямата засушливост в планинските региони в Азия, андонитите започнаха да се придвижват към низините на реките и на крайбрежието. Усилените засушавания не само ги изтласкаха в долините на Нил, Ефрат, Инда и Хуанха, но и доведоха до възникването на нови черти на андитската цивилизация. Появи се и започна стремително да нараства нова класа, класата на търговците. 7914879,1 Когато поради климатичните условия за мигриращите андити стана неизгодно да се занимават с лов, те не тръгнаха по еволюционния път на древните народи, които станаха скотовъди. Появиха се занаятите и градския живот. От Египет до Месопотамия, Туркестан, реките на Китай и Индия, по цивилизованите племена започнаха да се събират в градовете, където се занимаваха с занаяти и търговия. Търговската столица на Централна Азия стана Адония, намираща се недалеч от това място, където днес се намира Ашхабад. Оживи се търговията с скъпоценни камъни, метали, дървесина и керамични изделия както на сушата, така и на морето. 7915879,2 Но ожесточените засушавания постепенно доведоха до масов изход на андитите на юг и изток от Каспийско море. Вълната на миграцията измени своето направление от северно на южно и вавилонските кавалеристи започнаха да нахлуват в Месопотамия. 7916879,3 Усилените засушавания в Централна Азия обаче доведоха до още по-голямо намаляване на броя на населението и снижи воинствеността на тези хора. И когато поради поредките дъждове чергарите андонити бяха принудени да се придвижват на юг, андитите излязоха от Туркестан. Това стана последното преместване. На така наречените арийци в Левант и Индия и кулминационен момент в многовековното разпространение на смесените потомци на Адам, в течение на който всички азиатски и мнозинството островни народи на Тихи океан бяха до известна степен подобрени от тези посъвършени раси. 7917879,4 По такъв начин, разпространявайки се в източното полукълбо, андитите едновременно се лишаваха от родните си места в Месопотамия и Туркестан, тъй като именно широкото придвижване на андонитите в южна посока доведе до това, че в Централна Азия андонитите практически изчезнаха.
7918879,5, но даже през 20-то столетие след Христа сред уралоалтайските и тибетски народи остават следи от андитска кръв, което се вижда например от белокожите човешки типове, понякога срещащи се в тези региони. Древните китайски летописи отбелязват присъствието на рижекоси чергари на север от мирните селища на река Хуанха и досега са се запазили рисунки достоверно свидетелстващи за това, че в далечното минало в Таримския басейн обитаваха както светлокоси андити, така и тъмнокоси монголски типове. 7919879,6 – последното голямо проявление на изчезналия военен гений на централноазиатските андити стана през 1200 година, когато под ръководството на Чингис Хан монголите пристъпиха към завоюването на големи части от азиатския континент. Както и древните андити, тези войни провъзгласиха съществуването на единен бог на небето. Преждевременното разпадане на тяхната империя забави културния обмен между Запада и Изтока и се превърна в огромно препятствие за растежа на монотеизма в Азия. 2. Покоряването на Индия от андитите. 7921879,7 Индия е единственото място, където се смесиха всички урантийски раси, при което последната от тях станаха нахлулите тук андити. Сангихските раси се появиха в планините на северо-запад от Индия и още на ранния етап от своето съществуване представителите на всяка от тях без изключение проникнаха на индийския субконтинент, оставяйки след себе си най-пъстрата расова сме, която някога е съществувала на Урантия. Древна Индия изпълняваше ролята на утайник за мигриращите раси. Някога основата на полуострова беше малко по-лоша, отколкото днес, тъй като значителна част от делтата на Инд и Ганг се появи през последните 50 000 години. 7922879,8 Най-ранните расови смесвания станаха в резултат на общуване между мигриращите червени и жълти племена с местните андити. По-късно тази група беше отслабена от освояването на по-голямата част от измялата източно-зелена раса и много представители на оранжевата раса, до някъде подобрена за сметка на неголям примес. На синята раса, но тя изключително много пострада в резултат от асимилацията на голям брой представители на индиговата раса. Но така наречените коренни жители на Индия едва ли приличат на тези древни хора, тези най-изостанали жители на южните и източни покрайнини никога изцяло не бяха погълнати нито от древните андити, нито от по-късно появилите се техни роднини, арийците. 7923880,1 Към 20-то хилядолетие преди нея населението на Западна Индия вече получи малко адамическа кръв, в течение на цялата история на Урантия нито един народ не обединяваше толкова много различни раси. За нещастие преобладаваха вторичните сангикски раси и в истинско бедствие се превърна фактът, че в това древно расово огнище в значителна степен отсъстваха както синия, така и червения човек, голям дял от първичните сангикски родове би донесла огромна полза в укрепването на народа, който можеше да създаде още по-велика цивилизация. Но събитията се развиваха така, че червените хора се изтребваха един друг в Америка, синият човек търсеше приключения в Европа, а ранните потомци на Адам и мнозинството от по-късните не проявяваха голям интерес към смесване с хората с потъмен цвят, било то в Индия, Африка или на други места. 7924880,2 приблизително 15.000 години преди нея ръстът на населението в Туркестан и Иран доведе до първата действително масова миграция на андитите по направление на Индия. В течение на повече от 15 века тези високоразвити племена идваха през планинските райони на Белуджистан, разпространяваха се в долините на Инд и Ганг и бавно се придвижваха към Деканското плато. Натискът на андитите на северо-запад изтласка много изостанали племена в Бирма и Южен Китай, но не в тази степен, която можеше да спаси нашествениците от изчезване като раса. 7925880,3 Това, че Индия не постигна хегемония в Евразия, се обяснява основно с топографията, натискът от север принуди хората да се преместват на юг, където на ограничената територия на Деканското плато от всички страни обкръжено с море, плътността на населението продължаваше да нараства. Ако в съседство се намираха свободни земи, изостаналите племена щяха да бъдат изтласкани във всички посоки, а по-съвършената раса щеше да може да постигне високоразвита цивилизация. 7926880,4 Независимо от всичко тези ранни андитски завоеватели. Предприеха отчаян опит да се запазят като раса и да установят поглъщащият ги поток посредством въвеждането на строги ограничения по отношение на смесените бракове. При все това към 1000-то десетилетие преди нея андитите изчезнаха, но огромното количество хора бяха съществено подобрени благодарение на тази абсорбция. 7927880,5 Расовите смесвания са винаги полезни, тъй като те благоприятстват за културното разнообразие и спомагат за развитието на цивилизацията, но ако преобладаващи са низшите расови елементи, то такива постижения се оказват краткотрайни.
Смесената култура може да се запази само в случай, че възпроизводството на по-високоразвитите раси в достатъчна степен превишава възпроизводството на изостаналите. Неограниченото размножаване на низшите раси при намаляване на възпроизводството на висшите неизбежно се оказва самоубийствено за културната цивилизация. 7928880,6 Ако андитските завоеватели бяха три пъти повече, отколкото в действителност, или ако бяха изтласкали или унищожили поне най-малко пригодната третина от тези обитатели, в които течеше оранжева, зелена и индигова кръв, то Индия щеше да стане един от водещите световни центрове за културна цивилизация и несъмнено. Щеше да привлече по-значителна част от последващите миграционни вълни от Месопотамия, които се устремиха към Туркестан и оттам, на север, към Европа. 3. Дравидийска Индия. 7931881,1 Обединяването на покорилите Индия андити и туземното население доведе до появата на този смесен народ, който беше наречен дравиди. Ранните и по-чистокръвни дравиди притежаваха огромен културен потенциал, който значително отслабваше с постепенното изтощаване на тяхната андитска наследственост. Именно това обстоятелство предопредели гибелта на цветущата цивилизация на Индия преди почти 12 000 години. Но притокът на даже това малко количество от кръвта на Адам доведе до забележимо ускоряване на социалното развитие. Тази смесена раса веднага създаде най-разностранната цивилизация от съществуващите тогава на Земята. 7932881,2 Скоро след завоюването на Индия дравидийските андити загубиха своите расови и културни контакти с Месопотамия, но откритите в последствие морски и керванни пътища възстановиха изгубените връзки. И за последните 10 000 години никога напълно не загуби връзка с Месопотамия на запад и Китай на изток. Макар че наличието на планински прегради в огромна степен благоприятстваше отношенията с Запада. 7933881,3 Високоразвитата култура и религиозните наклонности на народите на Индия датират от времената на господството на дравидите и отчасти се обясняват с факта, че сифитското духовенство проникна в Индия отначало при нахлуването на андитите, а по-късно при нашествието на арийците. Монотеизмът, пронизващ религиозната история на Индия, води своето начало от ученията на адамитите от времената на втората градина. 7934881,4 Още 16. 000 години преди нея група от 100 сифитски свещеници се появи в Индия и беше близко до това да обърне в своята вяра западната половина на този многоезичен народ. Но тяхната религия не се запази. За 5 десетилетия ученията на сифитите за райската троица деградираха до триединния символ на бога на огъня. 7935881,5, но в продължение на повече от 7000-летия, чак. До прекратяването на миграцията на андитите, религиозният статут на обитателите на Индия беше много по-висок от общото световно ниво. В този период Индия притежаваше всички предпоставки да стане водеща цивилизация в културен, религиозен, философски и търговски аспект в света. И ако не беше пълното разтваряне на андитите сред народите на юга, може би така и щеше да стане. 7936881,6 Дравидийските центрове на културата бяха разположени в долините на реките, основно в долините на Инд и Ганг, както и на Деканското плато, покрай трите големи реки, течащи към морето през източните гати. Селищата, намиращи се покрай морското крайбрежие на западните гати, дължаха своето значение на морските връзки с Шумер. 7937881,7 Дравидите бяха един от най-древните народи, започнали да строят градове и да водят широка експортно-импортна търговия, както морска, така и сухопътна. Към 7.000 преди нея камилските кервани редовно посещаваха далечна Месопотамия, дравидийските мореплаватели пресякоха по каботажния способ Аравийско море, достигайки до градовете на Шумер в Персийския залив, а търговците, търгуващи в Бенгалския залив, достигаха даже Малайзия. От Шумер тези мореплаватели и търговци заимстваха азбуката и изкуството на писмото. 7938881,8 Тези търговски отношения изключително много спомагаха за понататъчното разнообразие на космополитическа култура, следствие на което стана ранната поява на много атрибути в градската изисканост и даже разкоша. Когато по-късно появилите се еоарийци влязоха в Индия, те не познаха в дравидите, разтворени в сангикските раси, своите андитски роднини, но наистина намериха там високоразвита култура. Независимо от своите биологични ограничения, дравидите основаха превъзхождаща цивилизация. Тя обхващаше цяла Индия и се запази чак до настоящото време на платото Декан. 4. Нахлуването на арийците в Индия. 7941882,1 Второто проникване на андитите в Индия стана нахлуването на арийците, продължило почти 500 години в средата на третото хилядолетие преди Христа.
Тази миграция стана завършваща с излизането на андитите от своята родина в Туркестан. 794-2-882,2 ранните арийски центрове бяха разхвърлени по територията на северната част на Индия, особено в нейния северозапад. Арийците така и не покориха цялата страна и това пропускане стана съдбоносно, поради своята малобройност те се оказаха в уязвимо положение и бяха погълнати от южните дравиди, които впоследствие се разпространиха по целия полуостров, с изключение на хималайските провинции. 794-3-882,3 в расово отношение наследството на арийците в Индия беше незначително освен в северните провинции. На Деканското плато тяхното влияние беше по-скоро културно и религиозно, отколкото расово. Това, че сред жителите на Северна Индия се запази повече от така наричаната арийска кръв, се обяснява не само с масовото присъствие на арийци в тези региони, но и с подкрепление от по-късен период, с завоеватели, търговци и мисионери. Още в първи век преди Христа продължаваше непрекъснатото проникване на арийска кръв в Пенджаб, при което последният приток стана в периода на военните походи на елинистичните народи. 794-4-882,4 на Гангската равнина арийците и дравидите в края на краищата се смесиха с образуването на високоразвита култура и този център беше в последствие укрепен от североизточните пришълци, идващи от Китай. 794-5-882,5 в различни времена в Индия процъфтяваха многобройни типове социално устройство, от полудемократични системи арийци до деспотични и монархични форми на управление. Но най-характерната черта на обществото стана жизнеспособността на крупните социални касти, създадени от армиите в опит да увековечат своята расова индивидуалност. Тази сложна кастова система се запази чак до днешни времена. 794-6-882,6 от четирите основни касти всички, освен първата, бяха създадени в напрезен опит да предотвратят расовото смесване на арийските завоеватели с покорените от тях изостанали племена. Що се отнася до първата каста, учителите свещеници, то тя произхожда от сифитите, брахманите на 20 век след Христа, преките наследници на културата на свещениците на втората градина, независимо от това, че техните доктрини съществено се отличават от ученията на техните прославени предшественици. 794-7-882,7, когато арийците нахлуха в Индия, те донесоха със себе си своите представи за божеството, такива, каквито са се запазили във вековните традиции на религиите от втората градина. Но брахманските свещеници така и не можаха да противостоят на настъплението на езичеството, възникнало при внезапен контакт с изостаналите религиозни възгледи на Деканското плато след изчезването на арийците като раса. Така огромното мнозинство от населението се оказа в оковите на поробващите суеверия, свойствени на примитивните религии, затова Индия така и не можа да създаде високоразвитата цивилизация, която беше набелязана тук в предишните времена. 794-8-882,8 духовният подем през 6 век преди Христа се оказа недълговечен и угасна още преди нахлуването на мухамеданите. Но някога може да се появи още повелик Гаутама, който да поведе цяла Индия в търсенето на живия бог и тогава светът ще види как се реализират културните заложби на разностранния народ, толкова дълго пребиваващ в състояние на дълбок сън поради парализиращото въздействие на нееволюиращи духовни представи. 794-9-883,1 културата действително лежи на биологичен фундамент, но само една каста не можа да увековечи арийската култура, тъй като религията, истинската религия, е неотменим източник на тази висша енергия, която подбужда човека към създаване на превъзхождаща цивилизация, основана на братството между хората. 5. Червената и жълтата раси. 795-1-883,2 ако разказът за Индия е историята на покоряването от не на дамитите и тяхното последващо разтваряне сред подревните еволюционни племена, то повествуванието за Източна Азия се отнася основно за първичните сангикски раси, особено за червената и жълтата. В своята маса тези две раси избягваха смесване с непълноценните неандерталски родове, които изключително забавяха развитието на синия човек в Европа. Това им позволи да запазят по висок потенциал от първичния сангикски тип. 795-2-883,3, макар че ранните неандерталци се разпространиха по цяла Евразия, тяхното източно крило се оказа най-замърсено от непълноценни животински генотипи. Тези субчовешки видове бяха изтласкани на юг от петия ледник, от този леден щит, който в течение на толкова дълго време блокираше сангикската миграция в Източна Азия. И когато червеният човек тръгна на северо-исток в обход на планинските региони на Индия, той откри, че Северо-Източна Азия е свободна от тези субчовешки видове. Племенната организация се появи при червените хора по-рано, отколкото при другите народи и те първи мигрираха из централно-азиатското огнище на сангикските раси.
Нишите неандерталски родове бяха унищожени или изтласкани от континента от мигриращите тук по-късно жълти племена. Но в продължение на почти 100 000 години, чак до появяването на жълтите племена, червеният човек оставаше владетел на Източна Азия. 7953883,4 преди повече от 300 000 години основната маса жълта раса, мигрирайки покрай крайбрежието, достигна Китай. С всяко хилядолетие жълтите хора се придвижваха все по-далеч в дълбините на континента, но чак до сравнително неотдавна, те не влизаха в контакт със своите тибетски братя. 7954883,5 нарастването на населението доведе до това, че жълтата раса, придвижвайки се на север, започна да навлиза в ловните земи на червения човек. Това посегателство, задълбочено от естествения расов антагонизъм, доведе до ожесточени вражди и така започна решаващата борба за плодородните земи на Източна Азия. 7955883,6 повествуванието за това многовековно съперничество между жълтата и червената раси засяга цяла епоха от урантийската история. В продължение на повече от 200 000 години между тези две високоразвити раси се водеше ожесточена и непрекратяваща се война. В началото успехът повече съпътстваше червения човек и неговите рейдове всяваха паника сред жълтите хора. Но жълтият човек се оказа способен ученик във военното изкуство и той бързо демонстрира свойствените му умения да живее в света със своите съотечественици. Китайците първи разбраха, че силата е в единството. Между племената на червената раса продължаваха вътрешните конфликти и скоро те започнаха да търпят поражение след поражение от решителните и безпощадни китайци, продължаващи своето неумолимо придвижване на север. 7956883,7 преди 100 000 години останките от племената на червения човек с боеве отстъпваха след отстъпващия лед на последния ледник и когато се откри пътя на изток по моста от суша през Бейринговия пролив, тези племена бързо напуснаха негостоприемните брегове на азиатския континент. Изминаха 85 000 години откакто последните чистокръвни червени хора излязоха от Азия, но продължителната борба остави на победоносната жълта раса своя генетичен отпечатък. Северните китайски народи, наред с андонитските сибирци, се смесиха с червения човек с голяма изгода за себе си. 7957884,1, лишавайки се от своята азиатска родина приблизително 50 000 години преди идването на Адам, североамериканските индианци не влизаха в контакт и с азиатските потомци на Адам и Ева. В епохата на миграция на андитите чистокръвните родове на червената раса се разпространяваше по територията на Северна Америка като чергърски племена ловци, в известна степен занимаващи се с земеделие. Тези раси и културни групи оставаха в почти пълна изолация от останалия свят, от тяхното пристигане в Америка чак до края на първото хилядолетие на християнската ера, когато бяха открити от белите европейци. До тогава ескимосите бяха най-близки до бялата раса на народа, познат на северните племена като червения човек. 7958884,2 червеният и жълтият човек са единствените човешки раси, достигащи високо ниво на цивилизацията без влиянието на андитите. Най-древната култура на америндите се появи в центъра на Унамуналонтон в Калифорния, но към 35-то хилядолетие преди нея. Тази цивилизация вече отдавна беше изчезнала от лицето на Земята. По-късните и издържливи цивилизации в Мексико, Централна Америка и в планините на Южна Америка бяха основани от раса, която беше преобладаващо червена, но съдържаше и значителен дял жълта, оранжева и синя кръв. 7959884,3 тези цивилизации бяха продукт на еволюцията на сандикските раси, независимо от това, че незначителна част от андитската кръв достигна Перу. С изключение на ескимосите в Северна Америка, а също и някои полинезийски андити от Южна Америка, народите на западното полукълбо нямаха контакти с останалия свят чак до края на първото хилядолетие след Христа. В първоначалния план на Мелхиседек по усъвършенстването на урантийските раси се предвиждаше изпращането на милион чистокръвни потомци на Адам за усъвършенстване на американските червени хора. 6. Началото на китайската цивилизация. 7961884,4 известно време след преминаването на червения човек в Северна Америка придвижващите се китайци принудиха андонитите да се махнат от речните долини на Източна Азия, изтласквайки ги на север в Сибир и на изток от Туркестан, където скоро им предстоеше да влязат в съприкосновение с повисоката култура на андитите. 7962884,5 в Бирма и на полуостров Индокитай индийската и китайска култура се съединиха и смесиха, в резултат на което в тези региони се появиха няколко сменили се една друга цивилизации. Тук изчезналата зелена раса се запази в по-големи пропорции, отколкото на което и да е друго място. 7963884,6 много различни раси заемаха островите в Тихи океан.
Като цяло, на южните и пообширни острови живееха народи с голям процент съдържание на зелената и индигова кръв. Северните острови се намираха във владение на андонитите, а по-късно – на расите с голям дял жълта и червена кръв. Предците на японския народ бяха изтласкани от континента само за 12.000 години преди нея, когато мощното настъпление на северните китайски племена в посока южното крайбрежие ги принуди да заминат от тези места. Техният завършващ изход се обясняваше не толкова с нарастването на населението, колкото с инициативата на племенния вожд, към когото се отнасяха, като към божество. 7964-885,1, както и народите на Индия и Левант, победоносните племена на жълтия човек създаваха своите най-древни центрове на крайбрежията и покрай реките. По-късно за бреговите селища настанаха тежки времена, доколкото поради все по-обширните пълноводия и изместванията на руслата на реките животът в низините на градовете стана невъзможен. 7965-885,2, преди 20 000 години предшествениците на китайците построиха десетки могъщи центрове на първобитна култура и просвещение, особено покрай реките Хуанха и Янза. Тези центрове започнаха да укрепват за сметка на постоянния приток на по-развити смесени племена от Синдзян и Тибет. Миграцията от Тибет в долината на Янза беше не толкова мащабна, както на север, а тибетските центрове отстъпваха в развитието си на центровете на Таримския басейн. Но и двата потока носеха известно количество андитска кръв на изток, към речните селища. 7966-885,3 – превъзходството на древната жълта раса се дължеше на четири основни фактора. 7967-885,4-1 – генетичен. За разлика от своите сини роднини в Европа, както червената, така и жълтата раса основно избягваха смесването с непълноценни човешки племена. На северните китайци, вече укрепени за сметка на добавянето на голямо количество превъзхождаща червена и андоническа наследственост, скоро предстоеше да извлекат полза от значителния приток андитска кръв. В това отношение на южните китайци им провървя по-малко и в течение на дълго време те страдаха поради поглъщането на зелената раса, докато по-късно им предстоеше да бъдат още по-отслабени в резултат на масовото нашествие на низшите народи, изтласкани от Индия от нахлуването на дравидите и андитите. И днес в Китай съществува явно различие между северните и южните раси. 7968-885,52. Социални. Жълтата раса рано осъзна важността на междуплеменния мир. Вътрешнонационалното миролюбие дотолкова спомагаше за увеличаването на населението, че тяхната цивилизация се разпространи сред много милиони хора. Между 25 и 5. Хилядолетия преди нея най-високо развитата масова цивилизация на Урантия се намираше в Централен и Северен Китай. Жълтият човек пръв се здоби с национална солидарност, пръв постигна широкомащабна културна, социална и политическа цивилизация. 7969-885,6, китайците от 15-то хилядолетие преди нея бяха решителни завоеватели. Тях не ги отслабваше прекомерното благоговение пред миналото. Те се предоставяха като компактна група с численост от по-малко от 12 милиона човека, говорещи на един език. В този период те създадоха истинска нация, значително подружна и еднородна, отколкото техните политически съюзи на историческата епоха. 7961-885,73. Духовни. В периода на андитските миграции китайците бяха сред най-духовните народи на света. Вековната привързаност към поклонението пред единствената истина, прокламирана от Син Гланктон, ги нареждаше пред повечето от другите раси. Стимулът на прогресивната и развита религия често е решаващ фактор в развитието на културата, докато Индия вървеше към упадък, Китай се движеше напред под животворното въздействие на религията, свято почитаща истината като висше божество. 7961-885,8 – това поклонение пред истината подтикваше към изследвания, към безстрашно изучаване на законите на природата и потенциалните възможности на човечеството. Още преди 6.000 години китайците жадно усвояваха знанията и упорито се стремяха към постигане на истината. 7961-885,94. Географски. От запад Китай е защитен с планини, от изток – от Тихи океан. Само от север той оставаше уязвим за нападения, но от времената на червения човек до появата на последващите потомци андонити нито една агресивна раса не обитаваше на север. 7961-886,1, и ако не бяха планинските прегради и последващия упадък на духовната култура, жълтата раса несъмнено би привлякла към себе си голяма част от мигриращите от Туркестан андити и бързо би се превърнала във водеща световна цивилизация. 7. Андитите влизат в Китай.
797-1-886,2, преди около 15 000 години множество андити преминаваха през превала Титъл, заемайки горното течение на Нахуанха между китайските селища на провинцията Касо. Скоро те се придвижиха на изток, в Хенан, където се намираха най-прогресивните селища. Около половината от тези, които проникваха от запад, бяха андонити, другата половина – андити. 797-2-886,3 – северните центрове на културата, разположени покрай река Хуанха, винаги бяха по-прогресивни, отколкото южните селища, разположени край река Янза. Даже незначителният приток на високоразвити смъртни доведе до това, че за няколко десетилетия селищата, намиращи се покрай Хуанха, винаги бяха по-прогресивни, отколкото селищата край река Янза и постигаха предимство пред своите южни братя, което продължава до ден днешен. 797-3-886,4 – работата не беше в големия брой андити и в превъзходството на тяхната култура, а в това, че расовото смесване с тях доведе до появата на по-разностранна раса. Северните китайци придобиха точно толкова андитска наследственост, колкото да се стимулира техния природно способен ум, но недостатъчно, за да се възпламени тяхната неспокойна и следователска любознателност, която е така характерна за северните бели раси. По-ограниченото привнасене на андитска наследственост по-малко нарушаваше вътрешната уравновесеност на този сангикски тип. 797-4-886,5 – последващите вълни на андитите донесоха със себе си някои постижения на културата на Месопотамия. Това е особено вярно за последните миграции от Запад. Андитите значително подобриха икономическите и образователни методи на северните китайци и макар че влиянието на религиозната култура на жълтата раса беше кратко, по-късните потомци на андитите внесоха голям принос в последващото духовно пробуждане. Андитските традиции за красота на Едем и Далматия действително оказаха влияние върху традициите на Китай. В ранните китайски легенди страната на боговете се намира на запад. 797-5-886,6 – китайският народ започна да строи градове и да се занимава с производството само на 10-то хилядолетие преди нея, с изменение на климата в Туркестан и пристигането на късните андитски преселници. Притокът на тази нова кръв не толкова усъвършенства цивилизацията на жълтия човек, колкото даде тласък на понататъчното бързо развитие на скритите тенденции на по-развитите китайски родове. От Хенан до Шанси потенциалните възможности на развитата цивилизация започнаха да носят своите плодове. От това време датират металообработката и всички видове занаяти. 797-6-886,7 – сходството между някои ранни китайски месопотамски методи на времеизчисление, астрономия и управление се обясняваше с търговските връзки на тези разделени от голямо разстояние центрове. Още от дните на Шумер китайските търговци използваха сухопътните маршрути, които водеха през Туркестан в Месопотамия. И този обмен не беше едностранен, долината на Ефрат извлече от него такава голяма полза, както и народите на Гънгската равнина. Но климатичните изменения и нахлуването на чергарите в третото хилядолетие до Христа доведоха до рязко намаляване обема на търговията на пътя на керваните в Централна Азия. Осем. Понататъчното развитие на китайската цивилизация. 798-1-887,1, докато червеният човек пострада от прекомерни войни, може смело да се твърди, че забавеното развитие на китайската държава беше обусловено от цялостността на тяхното покоряване на Азия. Китайците притежаваха огромен потенциал за расова солидарност, но тя не можа да се прояви както подобава, тъй като липсваше този устойчив подбуждащ стимул, който се явява постоянната опасност от агресия отвън. 798-2-887,2 След покоряването на Източна Азия по-древното военно господство постепенно се разпадна, миналите войни бяха забравени. От геройската борба с червената раса останаха само смътни предания за древното състезание с племената стрелци. Китайците бързо преминаха към земеделие, което спомагаше за развитието на миролюбието и това, че населението беше с лихва осигурено сгодна за обработка земя, още повече укрепваше мирния характер на страната. 798-3-887,3 Съзнанието за миналите постижения, по-настоящем до някъде изтрило се, консерватизма на преобладаващо селскостопанска нация, а също така добре развит семеен живот. Всичко това се изля в благоговение пред предците, превръщайки се в такова почитание на хората на миналото, което граничеше с религиозно поклонение. Най-сходно отношение преобладаваше сред белите европейски раси в течение примерно на 500 години след краха на греко-римската цивилизация. 798-4-887,4 Вярата в единната истина и поклонението пред нея, в духа на ученията на Селвингтон, никога не умираха напълно, но с течение на времето растящата тенденция да почитат това, което вече е било създадено, напълно затъмни търсенето на нова и по-висока истина.
Постепенно вместо от стрежи към неизвестното, геният на жълтата раса започна да се направлява към запазване на известното. Именно тази е причината на застоя на това, което някога представляваше най-бързо развиващата се цивилизация в света. 7985-887,5 между 4.000 и 500 преди не е завърши политическото присъединяване на жълтата раса, но към това време вече съществуваше културен съюз на центровете на реките Янза и Хуанха. Политическото присъединяване на по-късните племенни групи не мина без конфликти, но общественото мнение както преди се отнасяше отрицателно към войната, поклонението пред предците, разпространението на диалектите и отсъствието на необходимост от военни действия в течение на много хилядолетия превърнаха този народ в крайно миролюбива нация. 7986-887,6, независимо от това, че перспективите на ранното проявление на развитата държава не се оправдаха, жълтата раса постепенно овладяваше изкуството на цивилизацията, особено в областта на земеделието и градинарството. Решаването на хидротехническите проблеми, с които се сблъскаха земеделците от провинцията Шенси и Хенан, изискваше междугрупово сътрудничество. Подобни трудности по оросяването и запазването на почвата немалко спомагаха за развитието на взаимозависимостта, което водеше към укрепването на мира между групите фермери. 7987-887,7, скоро развитието на писмеността, наред с откриването на училища, даде тласък към безпрецедентно разпространяване на знания. Но обемистата система на идеографското писмо ограничаваше броя на образователните класове независимо от ранната поява на книгопечатането. И преди всичко с бързи темпове продължаваше процеса на социална стандартизация и догматизация на религиозно-философската сфера. Развитието на религиозно почитание на предците още повече се усложни от потока на суеверията, включващи поклонение към природата, но някои следи от истинската представа за Бога се запазваха в поклонението пред върховното божество Шанкти. 7988-888,1 Огромната слабост в поклонението пред предците се заключава в това, че то спомага за развитието на философията, обърната към миналото. При цялата мъдрост, която може да се извлече от миналото, погрешно е то да бъде смятано за единствения източник на истината. Истината е относителна и се развива, тя живее в настоящето, постигайки ново изражение във всяко поколение хора, даже във всеки човешки живот. 7989-888,2 Огромната сила на преклонение пред предците е в това значение, което при такова отношение се предава на семейството. Поразителната стабилност и жизненост на китайската култура е следствие от височайшото положение на семейството, тъй като цивилизацията зависи непосредствено от ефективното функциониране на семейството, а в Китай семейството придоби такава социална значимост и даже религиозно значение, с които са били запознати само немного други народи. 7981-0888,3 Усилването на култа към поклонение пред предците изискваше синовна привързаност и преданост към семейството, което осигури формирането на превъзходни семейни отношения и здрави семейни групи, и всичко това спомагаше за появата на следните фактори за запазване на цивилизацията. 7981-0888,4-1 Запазване на собствеността и богатството. 7981-0888,5-2 Използване на съвкупния опит на повече от едно поколения. 7981-0888,6-3 Ефективно обучение на децата на изкуството и науките на миналото. 7981-4-888,7-4 Развитие на силно чувство за дълг, укрепване на морала и усилване на етическата възприемчивост. 7981-5-888,8 Периодът на формиране на китайската цивилизация. Назначаван с идването на андитите, продължи чак до великото етично, нравствено и полурелигиозно пробуждане в 6 век преди Христа. Китайските традиции запазиха смътните предания за еволюционното минало, преходът от ематриархът към патриархът, организацията на земеделието, развитието на архитектурата, зараждането на промишленото производство. Всички тези фази са изложени една след друга. И настоящото повествуване с по-голяма точност отколкото всяко друго аналогично описание, рисува картината на значително развитие на китайския народ, от варварството до превръщането в високоразвита нация. През това време китайският народ премина пътя от първобитното аграрно общество до високата социална организация, включваща градове, занаяти, металообработка, търговия, управление, писменост, математика, изкуство, наука и книгопечатане. 7981-6-888,9 Така древната цивилизация на жълтата раса се запази през вековете. Изминаха повече от 40 000 години от времето на първите големи успехи на китайската култура и макар че неведнъж движението вървеше назад, в сравнение с другите цивилизации, цивилизацията на синовете на Хан е най-близкият пример за непрекъснат прогрес чак до времената на 20 век.
Белите раси се здобиха с високо ниво на развитие в техниката и религията, но те никога не надминаха китайците във верността към семейството, груповата етика и личния морал. 7-9-8-1-7-888,10 Тази древна култура внесе голям принос в човешкото щастие, милиони хора живяха и умряха, благословени от нейните постижения. От векове тази велика цивилизация почиваше на лаврите на миналото, но именно сега тя се пробужда, за да може отново да види трансценденталните цели на смъртното съществуване, отново да подеме неотслабваща борба за вечен прогрес. 7-9-8-1-8-888,11 Представено от Архангел на Небадон. Книгата Урантия. Документ 79 части съдържание документ 81. Документ 80. Разпространение на андитите на Запад. 8.0.0.1.889,1 Макар че самият европейски син човек не постигна висока културна цивилизация, той стана тази биологична основа, с основа на която, при смесването на следите с седамитите родове с последващите андитски завоеватели, възникна една от най-способните за създаване на активна цивилизация разновидности, появявали се някога на Урантия от времената на виолетовата раса и нейните андитски приемници. 8.0.0.2.889,2 Съвременният бял човек обединява запазилите се черти на адамическата раса, смесена с сангитските племена, в някаква степен, с червени и жълти, но основно, с сини. Във всички бели раси тече много от кръвта на изначалните андонити и още повече, на ранните нудити. 1. Адамитите навлизат в Европа. 8.0.1.1.889,3 Преди последните андити да бъдат изтласкани от долината на Ефрат, много от техните съплеменници бяха попадали в Европа като пътешественици, проповедници, търговци и войни. В началния период от съществуването на виолетовата раса средиземноморската падина беше защитена от Гибралтарския проток и Сицилийския мост от сушата. Едни от най-древните морски търговски пътища се появиха на тези вътрешни езера, където синият човек от севера и жителите на Сахара от юга се срещаха с нудитите и адамитите от изток. 8.0.1.2.889,4 В източната част на средиземноморската падина нудитите основаха едно от най-развитите огнища на своята култура. От тези центрове някои от тях проникваха в Южна Европа, но на първо място – Северна Африка. Още в дълбока древност, широколиките сирийци, появили се от смесването на нудитите с андонити, се заеха с изготвянето на керамика и земеделие, заселили се в постепенно повдигащата се делта на Нил. Освен това те внасяха тук и овце, кози. Едър рогът добитък и други домашни животни и внедряваха. Значително усъвършенствани методи за металообработка, центърът на която в онези времена беше Сирия. 8.0.1.3.889,5 В продължение на повече от 30 000 години обитателите на Месопотамия пристигаха в Египет в нескончаем поток, като донасяха със себе си своето изкуство и култура и обогатяваха културните традиции на долината на Нил. Но проникването на многобройните народи в Сахара изключително много отслаби древната цивилизация на Нил и преди около 15 000 години културното ниво на Египет се спусна до своето най-ниско ниво. 8.0.1.4.889,6 Но в предшестващите времена почти нищо не възпрепятстваше миграцията на адамитите на запад. Сахара представляваше открити пазбища земя, населени с скотовъди и земеделци. Жителите на Сахара никога не се занимаваха с производство, никога не построиха градове. Тази индиговочерна група притежаваше голям дял наследственост от изчезналите зелена и оранжева раси. При все това тя успя да получи малко виолетова кръв преди подемът на сушата и изменението на посоката на влажните ветрове да разпръснат остатъците от тази процъфтяваща и миролюбива цивилизация. 8.0.1.5.890,1 Мнозинството човешки раси получиха известен дял кръв от Адам, но едни получиха повече, други – по-малко. Смесените раси на Индия и тъмнокожите народи на Африка не привличаха адамитите. Те биха могли широко да се смесват с червения човек, ако той не живееше в далечна Америка, те се отнасяха добре към жълтия човек, но и той обитаваше в труднодостъпните региони на Азия. Затова, подбуждани от страстта към приключения, алтруизма или изтласквани от долината на Ефрат, те напълно естествено избираха съюз с сините раси на Европа. 8.0.1.6.890,2 Синият човек, господстващ в това време в Европа, нямаше религиозни обичаи, които да отблъскват ранни преселници адамити, и в сексуално отношение виолетовата и синия раси взаимно и силно се привличаха. Най-добрите от сините хора смятаха за чест да установят брачни отношения с адамитите. Всеки син мъж се стремеше да стане толкова умел и артистичен, за да завоюва любовта на адамитска жена, а висшето желание на сините жени беше да се здобият с разположението на адамитски мъж. 8.0.1.7.890,3 Постепенно тези мигриращи синове на Едем се обединиха с висшите типове синя раса, като укрепиха тяхната култура и едновременно с това безжалостно изтребиха останките от неандерталските племена.
Този метод на расово смесване, в съчетание с унищожението на нишите генотипове, доведе до появата на над 10 силни и прогресивни групи и високоразвити сини хора, една от които вие нарекохте кроманьонци. 8.0.1.8.890.4 По силата на тези и други причини, сред които непоследно значение имат благоприятните направления на миграция, първите вълни е месопотамска култура, с редки изключения, си проправяха път само към Европа. Именно тези обстоятелства създадоха предпоставки за появата на съвременната европейска цивилизация. 2. Климатични и геоложки изменения. 8.0.2.1.890.5 Първото разпространение на виолетовата раса в Европа се прекрати поради някои крайно внезапни климатични и геоложки изменения. С отстъплението на северните ледникови полета влажните западни ветрове се преместиха на север, което постепенно превърна откритите пастбищни региони на Сахара в гола пустиня. Това засушаване стана причина за разсейването на брюнетите с нисък ръст, тъмнооки, но дълболики обитатели на Великото плато Сахара. 8.0.2.2.890.6 По-чистокръвните индигови племена отидоха на юг, в горите на Централна Африка, където пребивават и досега. Посмесените групи се разпространиха в три направления. Най-развитите западни племена мигрираха в Испания и оттам, в прилежащите части на Европа, образувайки ядрото на последващата средиземноморска раса на дълболицевите брюнети. Най-малко прогресивната клонка на изток от платото Сахара мигрира в Аравия и оттам, през северна Месопотамия и Индия, в далечен Цейлон. Централната група се премести на север и изток, в долината на Нил и в Палестина. 8.0.2.3.890.7 Именно тази вторична сангикска основа придава известна степен на родство на съвременните народи, разхвърляни на Деканското плато, в Иран и Месопотамия, а също така и на двата бряга на Средиземно море. 8.0.2.4.890.8 Приблизително в това време, когато ставаха тези климатични изменения, Англия се отдели от континента и Дания се издигна от водата, докато протокът Гибралтар, защитаващ западния басейн на Средиземноморието, рухна в резултат от земетресения, което доведе до бързо повишаване на водата в това вътрешно езеро до нивото на Атлантическия океан. Скоро Сицилийският мост суша потъна, превръщайки Средиземноморския басейн в едно компактно море и съединявайки го с Атлантическия океан. Тази природна катастрофа предизвика потопяване на голям брой селища и доведе до най-големия брой човешки жертви в цялата световна история на наводненията. 8.0.2.5.891.1 В резултат от потопяването на Средиземноморския басейн веднага се скъси придвижването на адамитите в западна посока. Заедно с това голям наплив обитатели на Сахара ги принудиха да търсят път, по който тяхното растящо население би могло да замине на север и изток от Едем. Докато се придвижваха на север от долините на Тигър и Ефрат, потомците на Адам се натъкнаха на горните прегради и на разширилото се Каспийско море. И в продължение на много поколения адамитите ловуваха, пасяха добитъка и обработваха земята около своите селища, разхвърляни по цял Туркестан. Постепенно този величествен народ разширяваше своята територия, прониквайки в Европа. Но този път адамитите навлязоха в Европа от изток и откриха, че културата на синия човек изостава с хилядолетия от културата на Азия, тъй като този регион нямаше практически никакви връзки с Месопотамия. 3. Кроманьоидният син човек. 8.0.3.1.891.2 Древните културни центрове на синия човек се разполагаха край всички европейски реки, но само Сона тече днес по това русло, по което течеше и в доледниковия период. 8.0.3.2.891.3 Макар че ние говорим за това, че синият човек се разпространи по целия европейски континент, тук съществуваха десетки различни расови типове. Още преди 35 000 години европейските сини раси представляваха крайно смесени хора с наследствени признаци както на червената, така и на жълтата раси, докато по Атлантическото крайбрежие и в тези региони, където по-настоящем се намира Русия, те асимилираха значително количество андонитска кръв, а на юг се смесиха с обитателите на Сахара. Но би било безполезно да се опитваме да изброим всички многобройни расови групи. 8.0.3.3.891.4 Европейската цивилизация от този ранен постадамически период по уникален начин съчетаваше в себе си енергията и майсторството на синия човек с творческото въображение на адамитите. Сините хора бяха необичайно енергична раса, но те доведоха до огромен упадък културното и духовно ниво на адамитите. На пришълците беше изключително трудно да научат на своята религия кроманьонците поради това, че толкова много от адамитите ги теглеше към заблуждаване и обезчестяване на девствениците. В течение на 10 000 години европейската религия беше в упадък в сравнение с успехите в Индия и Египет. 8.0.3.4.891.5 Във всички свои постъпки сините хора бяха изключително честни и изцяло свободни от сексуалните пороци на смесените адамити. Те уважаваха девичеството и прибягваха към многоженство само тогава, когато войната водеше до недостиг на мъже. 8.0.3.5.891.6 Кроманьонците бяха смела и прозорлива раса. Те си изработиха ефективна система на възпитание, с децата се занимаваха и двамата родители при активно участие на големите деца.
Всяко дете получаваше добра подготовка в грижи за пещерите, изкуството и обработката на кремъка. Още в млада възраст, жените прекрасно владееха домашните занаяти и навиците на примитивното земеделие, а мъжете бяха умели ловци и смели войни. 8036-891,7 сините хора се занимаваха с лов, риболов и събирателство, а също така строяха и прекрасни лодки. Те изготвяха каменни брадви, сечаха дървета, издигаха укрития от кожи върху сглобени от гради скелети, частично закопани в земята. Съществуват народи, които и досега си строят аналогични жилища в Сибир. Южните кроманьонци обикновено живееха в пещери и гротове. 8037-892,1 В зимните студове кроманьонските стражи, охраняващи входа на пещерата, нерядко замръзваха до смърт. Те се отличаваха с безстрашие, но на първо място бяха хора на изкуството, адамическата кръв внезапно ускори творческото въображение. Изкуството на синия човек достигна своя връх преди около 15 000 години, докато по-тъмнокожите раси се придвижиха на север от Африка през Испания. 8038-892,2 Преди около 15 000 години имаше мащабно разрастване на алпийските гори. Европейските ловци се изместваха в речните долини и на морските брегове, гонени от климатичните изменения, които превърнаха райските ловни земи в изсушена и гола пустиня. С преместването на влажните ветрове на север огромните открити пастбища на Европа се покриха с гори. 8039-892,3 Тези мащабни и относително внезапни климатични изменения принудиха европейските раси, занимаващи се с лов в открити пространства, да преминат към скотовътство и до известна степен, към риболовство и земеделие. Макар че тези промени доведоха до успехи в културата, те се изразиха в известна биологична деградация. В течение на предишните ловни епохи членовете на високоразвитите племена сключваха смесени бракове с висшите типове пленници, неизменно убивайки тези, които смятаха за ниши. Но с появата на селища, земеделието и търговията те започнаха да оставят живи много от посредствените пленници, превръщайки ги в роби. Именно потомството на тези роби в последствие стана причина за толкова значителен регрес на целия кроманьонски тип. Упадъкът на културата продължаваше, докато тя не получи свежо подкрепление от изток, когато, в резултат на последното и масово нахлуване на месопотамци, премина по цяла Европа, като бързо погълна кроманьонците и положи началото на цивилизациите на белите раси. 4. Нахлуване на андитите в Европа. 8041-892,4 Макар че придвижването на андитите в Европа ставаше като непрекъснат поток, извършени бяха 7 основни нахлувания, последните андити пристигаха отгоре, на три големи вълни. Някои от тях достигнаха Европа чрез островите в Егейско море и долината на Дунав, но повечето поранни и чистокръвни родове мигрираха в северозападна Европа по северния път, през пастбищните земи на Волга и Дон. 8042-892,5 Между третото и четвъртото нашествие една андитска орда, тръгнала от Сибир и преминавайки руските реки и Балтика. Нахлу в Европа от север. Тя беше веднага асимилирана от северните андитски племена. 8043-892,6 Първите разпространения на по-чистокръвната виолетова раса бяха далеч по-мирни, отколкото нахлуванията на техните агресивни и стремящи се към завоевания андитски потомци. Адамитите се отличаваха с миролюбие, нудитите – с воинственост. Съюзът на тези две раси, впоследствие смесили се с сангикските племена, доведе до появата на умелите, напористи андити, които водеха истински завоевателни войни. 8044-892,7 Но именно конят беше този еволюционен фактор, който доведе до господството на андитите на запад. Конят даваше на разселващите се андити ново предимство – мобилността, което позволи на последните групи андитски ездачи бързо да заобиколят Каспийско море и да се разпространят по цяла Европа. Всички предишни вълни от андити се придвижваха така бавно, че обикновено се разпадаха на голямо разстояние от Месопотамия. Последните вълни се преместваха с такава скорост, че достигнаха Европа като цялостни групи, запазвайки висока култура. 8045-893,1 В течение на 10 000 години обитаемият свят, освен Китай и района на Рефрат, се здоби с крайно ограничен културен прогрес, но през 6-то и 7-то хилядолетия преди Христа се появиха безжалостните андитски ездачи. Заедно със своето придвижване на запад през руските равнини, поглъщайки най-добрите елементи на синята раса и унищожавайки по-лошите, те се превърнаха в единна нация. Те бяха предци на така наречените нордически раси. Предците на скандинавските, германски и англосаксонски народи. 8046-893,2 Измина не много време и най-добрите сини родове бяха напълно погълнати от андитите по цялата територия на Северна Европа. Само в Лапландия, и до някаква степен в Бретан, подребните андонити можаха поне в някаква степен да запазят своята индивидуалност. 5. Покоряването на Северна Европа от андитите. 8051
893,3, северноевропейските племена постоянно укрепваха и се усъвършенстваха за сметка на непрекъснатия приток на преселници от Месопотамия, пристигащи от Туркестан и регионите на Южна Русия. И когато последните вълни андитски ездачи преминаха по Европа, тук вече имаше повече хора с андоницка наследственост, отколкото в целия останал свят. 805,2, 893,4, в течение на 3000-летия военният център на северните андити се намираше в Дания. От този център една след друга идваха вълните на завоевателите, в които оставаше все по-малко андитска кръв и които ставаха все по-светлокожи, тъй като в продължение на векове се извърши окончателно смесване на месопотамските завоеватели с покорените народи. 805,3, 893,5, макар че синият човек беше асимилиран на север и в края на краищата отстъпи пред проникналите на юг бели ездачи, придвижващите се племена на смесената бяла раса срещнаха опорита и продължителна съпротива от страна на кроманьонците. Но превъзхождащият интелект и постоянното попълнение на биологичния резерв им позволиха да изтрият по-древната раса от лицето на Земята. 805,4, 893,6, решаващите сражения между белите и сини хора станаха в долината на Сомма. Тук най-добрите представители на синята раса яростно се сражаваха с придвижващите се на юг андити и в продължение на повече от 500 години кроманьоидите успешно защитаваха своите територии, преди да отстъпят на превъзхождащата военна стратегия на белите завоеватели. Тор, победоносният командващ северните армии, в решаващата битка на Сомма стана герой на белите северни племена и по-късно беше почитан от някои от тях като бог. 805,5, 893,7, другите цитадели на синия човек се задържаха най-дълго в Южна Франция, но последната значителна военна съпротива беше потушена на Сомма. Понататъчните завоевания спомогнаха за разпространяването на търговията, за изключителната плътност на населението в долините на реките и за непрекъснати смесени бракове с най-добрите, заедно с безжалостно унищожаване на послабите. 805,6, 893,8, когато съветът на старейшините на андитското племе решаваше, че пленник с по-ниско ниво е негоден, те, изпълнявайки сложен обряд, го предаваха на жреците шамани, които го отвеждаха до реката и извършваха ритуала на посвещаването в щастлив задробен живот, смъртоносно потапяне във водата. Така завоевателите на Европа унищожаваха всички племена, които срещаха на своя път и които не се поддаваха на бърза асимилация, така дойде бързият край на синята раса. 805,7, 893,9, синият кроманьоид се превърна в биологичен фундамент на съвременните европейски раси, но той оцеля само в състава на последващите по-силни завоеватели, завладели неговите родни земи. Синият човек предаде на белите европейски народи чувството за хумор и творческото въображение, придобити от андитите. Този съюз на сините хора с андитите, в резултат на който се появиха северните бели раси, веднага доведе до снижаване нивото на андитската цивилизация, задръжка, която носеше временен характер. В крайна сметка скритото превъзходство на тези северни варвари се прояви и достигна до своята кулминация в съвременната европейска цивилизация. 805,8, 894,1, към началото на 5000-летие преди нея. Еволюиращите бели раси господстваха по цялата територия на Северна Европа, включително в Северна Германия, Северна Франция и Британските острови. В течение на известно време в Централна Европа преобладаваха сините хора и кръголиките андонити. Последните се заселваха основно в долината на Дунав, откъдето така и никога не бяха напълно изгонени от андитите. 6. Андитите край бреговете на Нил. 806,1, 894,2, от времето на завършващата миграция на андитите се извърши упадък на културата в долината на Ефрат и основният център на цивилизацията се премести в долината на Нил. Египет стана приемник на Месопотамия като център на най-прогресивната група на Земята. 806,2, 894,3, долината на Нил започна да страда от наводнения малко преди на тях да се натъкнат долините на Месопотамия, но със значително по-малки загуби. Тези първоначални трудности с лихва се компенсираха от непрекъснатия приток на андитски преселници, затова изглеждаше, че културата на Египет, в действителност заимствана от Ефратския регион, се е откъснала напред. Но в 5000-летие преди нея, в периода на наводненията в Месопотамия, в Египет обитаваха 7 различни групи. Всички те, освен една, бяха излезли от Месопотамия. 806,3, 894,4, последното масово преселение на андити от долината на Ефрат беше голям успех за Египет, където се появиха много талантливи художници и занаятчии. Тези андитски занаятчии се оказаха в прилични за себе си условия, тъй като те добре познаваха речния живот с неговите наводнения, иригационни работи и засушливи периоди. Благодарение на защитеното разположение на долината на Нил те много по-рядко се подлагаха на набези и нападения на врагове, отколкото по бреговете на Ефрат. Те съществено обогатиха изкуството металообработка на египтяните. Тук вместо черноморска руда те използваха желязната руда на планината Синай. 806,4, 894,5, в дълбока древност египтяните сведоха своите градски божества в сложен национален пантеон.
При тях се появи обширна теология и също толкова обширно, но обременително жречество. Няколко различни вожда се опитваха да възродят древните религиозни учения на сифитите, но тези усилия бързо претърпяха неуспех. Андитите построиха първите каменни строежи в Египет. Първата и най-съвършена от каменните пирамиди беше издигната от Имхотеп, гениалния андитски архитект, по време на неговото пребиваване на поста премиер-министър. До тогава зданията се строяха от тухли и макар че вече в различни части от света вече се появиха каменни строежи, тази пирамида стана първото подобно съоръжение в Египет. Но от времето на този велик архитект строителното изкуство неотклонно западаше. 806-5-894,6 на тази изтъкната културна епоха беше сложен внезапен край, в резултат от междуусобна война по течението на Нил Египет, както това вече стана в Месопотамия, беше наводнен от нишите племена на враждебната Аравия и черните племена от юга и в продължение на повече от 500 години нивото на неговото обществено развитие непрекъснато се снижаваше. 7. Андитите от островите в Средиземноморието. 807-1-895,1 В периода на упадък на културата на Месопотамия на островите в източното Средиземноморие в течение на известно време съществуваше високоразвита цивилизация. 807-2-895,2 Около 12 000 години преди най-блестящото племе на андитите мигрира на Крит. Това беше единственият остров, където на толкова ранен етап се засели толкова изтъкната група и изминаха почти 2000 години преди потомците на тези мореплаватели да се разпространят на съседните острови. Това бяха теснорики и ниски наръст андити, смесили се с ваницката клонка на северните нудити. Наръст всичките бяха под 1,80 см и техните по-големи и храбри събратия буквално ги изтласкаха от континента. Преселилите се на Крит андонити бяха изкусни текстилци, металурзи, гранчари, каменоделци и строители на водопроводи. Те владееха писмото и се занимаваха с скотовътство и земеделие. 807-3-895,3, почти 2000 години след колонизацията на Крит групата едри потомци на Адамсон достигна северните острови на Гърция, извършвайки почти пряк преход от своята високопланинска родина, намираща се на север от Месопотамия. Тези прародители на гърците ги заведе на запад Сато, пряк потомък на Адамсон и Ратта. 807-4-895,4, тази група, която окончателно се установи в Гърция, се състоеше от 375 отбрани и високоразвити хора, представители на завършващия период на втората цивилизация на Адамсонитите. Тези далечни потомци на Адамсон носеха в себе си най-ценните за своето време генотипи на формиращите се бели раси. Те притежаваха висок интелект и във физическо отношение представляваха най-красивите хора от времената на първия Едем. 807-5-895,5 Скоро Гърция и островите в Егейско море станаха приемници на Месопотамия и Египет като западен център на търговия, изкуство и култура, но така, както и в Египет, практически цялото изкуство и наука на Егейския свят възникнаха в Месопотамия, с изключение на културата на предшествениците гърци, адамсонитите. Цялото изкуство и геният на гърците са пряко наследство на потомците на Адамсон, първия син на Адам и Ева и неговата необикновена втора жена, пряка потомка на чистокръвните нудити, членове на персонала на принц Каригастия. Затова не е чудно, че съгласно морфологическите предания на гърците те са произлезли непосредствено от богове и свръхчовешки същества. 807-6-895,6 Егейският регион премина през 5 ясно изразени културни периода, всеки от които се отличаваше с по-малка духовност от предишния. И скоро след последната славна ера на изкуството загина под товара на бързо размножаващите се и посредствени потомци на дунавските роби, доставени от по-късни поколения гърци. 807-7-895,7 Именно през тази епоха култът към майката сред потомците на Каин достигна най-голямо разпространение на Крит. Този култ прославяше Ева, на която се покланяха като на великата майка. Изображенията на Ева бяха навсякъде. По цял Крит и Мала Азия бяха издигани публични светини. Култът към майката просъществува чак до идването на Христос и по-късно влезе в ранното християнство под формата на прославяне и поклонение пред Мария, земната майка на Исус. 807-8-895,8 Приблизително към 6500 преди не настъпи огромна деградация на духовното наследство на андитите. Потомците на Адам бяха широко разсеяни и практически погълнати от подревни и многобройни човешки раси. Този упадък на андитската цивилизация, съвкупност с изчезването на нейните религиозни устои, остави духовно обеднелите раси на света в плачевно състояние. 807-9-896,1 Към пето хилядолетие преди не трите най-чистокръвни разновидности на потомците на Адам обитаваха в Шумер, Северна Европа и Гърция. Цяла Месопотамия бавно се израждаше поради притока на смесени и потъмни раси, които проникваха от Аравия. И идването на тези низши племена още повече спомагаше за разсейването на биологичния и културен остатък от андитите.
От цялата територия на плодородния полумесец най-дятелните групи се устремяваха на запад, към островите. Тези преселници отглеждаха както зърно, така и зеленчуци и те доведоха със себе си домашни животни. 807-10-896,2, около 5000 преди не множество прогресивни месопотамци напуснаха долината на Ефрат и се заселиха на остров Кипър. След около 2000 летия тази цивилизация беше изтрита от лицето на земята от ордите северни варвари. 807-11-896,3, още една голяма колония възникна в Средиземноморието недалеч от мястото, където по-късно се появи Картаген. От Африка много андити се преместиха в Испания. По-късно те се смесиха в Швейцария със своите братя, които по-рано се преселиха в Италия от островите в Егейско море. 807-12-896,4, когато след Месопотамия в Египет настъпи упадък на културата, много най-способни и развити семейства избягаха от Крит, което съществено укрепи тази и без това прогресивна цивилизация. А по-късно, когато пристигналите от Египет ниши групи се превърнаха в заплаха за критската цивилизация, най-културните семейства се придвижиха на запад към Гърция. Гърците бяха не само велики учители и художници, те бяха и най-големите в света колонизатори. Преди да бъдат сломени от наплива на посредственост, погълнала съответно тяхното изкуство и търговия, те се умяха да основат на запад от Гърция такъв брой от аванпостовете на културата, че много от тези постижения на ранната гръцка цивилизация се запазиха сред по-късните народи на Южна Европа и немалко смесени потомци на адамсонитите се оказаха в състава на племената, прилежащи на континенталните региони. 8. Дунавските андонити. 808-1-896,6, от долината на Ефрат андитските племена мигрираха на север от Европа, където се смесиха с синия човек, и на запад, в Средиземноморския регион, където те се слеха с остатъците от смесената раса, появила се от обединяването на жителите на Сахара с южните сини хора. Тези две разклонения на бялата раса бяха и си остават разделени от голямо пространство, населено с широколики планинци, останки от андонитски племена, отдавна обитаващи в тези централни региони. 808-2-896,7, тези потомци на Андон бяха разсеяни в по-голямата част от планинските региони на Централна и Югоизточна Европа. Често те се попълваха с преселници от Мала Азия, където обитаваха много андонити. Древните хети произхождаха непосредствено от дадената разновидност на андонитите, бледата кожа и широките лица бяха типични признаци за тази раса. Такава кръв течеше и в жилите на предшествениците на Авраам, с което в значителна степен се обяснява характерната външност на неговите по-късни еврейски потомци, които макар че притежаваха култура и религия, наследени от андонитите, говореха на съвсем различен език. Този език определено беше андонитски. 808-3-897,1 племената, които поставяха своите домове на колове или дървени малки скелета по бреговете на италианските, швейцарски и южноевропейски езера, принадлежаха към разширяващите се граници на своите миграции с африканци, егейци и особено с дунавци. 808-4-897,2 дунавците бяха андонити, фермери и скотовади, проникнали в Европа през Балканския полуостров и бавно се придвижваха на север, по долината на Дунав. Те изготвяха керамични изделия и обработваха земята, предпочитайки да живеят в долините. Най-северното селище с дунавци се намираше на мястото на белгийския град Лиеж. Тези племена бързо деградираха с отдалечаване от центъра и от източника на своята култура. Най-добрите керамични изделия бяха изготвени в древните селища. 808-5-897,3 под въздействието на критските мисионери в дунавците се появи култ към майката. По-късно тези племена се смесиха с групите на андонитските мореплаватели, които се добираха по вода на лодки от крайбрежието на Мала Азия и изповядваха същата религия. Така още на ранния етап значителна територия от Централна Европа беше заселена с тези смесени типове широколики бели раси, които се придържаха към култа към майката и изпълняваха религиозен обред по кремиране на покойниците, тъй като, по своя обичай. Последователите на този култ изгаряха телата на умрелите в каменни строежи. 9. Трите бели раси. 809-1-897,4 към завършването на андитските миграции и расовите смесвания в Европа доведоха до образуване на трите големи бели раси. 809-2-897,5-1 Северната бяла раса. Тази така наричана нордическа раса беше образувана основно от сини хора и андити, но покрай това съдържаше значителен процент авдонитска кръв, наред с по-малкия дял на червена и жълта сангитска кръв. Така северната бяла раса обхвана четирите най-желателни разновидности хора.
но най-голям процент наследственост беше получен от синия човек. Типичният ранен нордически тип се отличаваше с тясно лице, висок ръст и светли коси, но тази раса вече отдавна и напълно се смеси с всички разновидности бели хора. 8093-897,6 – първобитната култура на Европа, с която се сблъскаха нахлулите нордически племена, представляваше културата на регресиращите дунавци, смесени с синия човек. Датско-нордическата и дунавско-андоницката култури се срещнаха и сляха на Рейн, свидетелство за което е наличието на две расови групи в съвременна Германия. 8094-897,7 – нордическите народи продължаваха да водят търговия с Кехлибър от своите селища на Балтийското крайбрежие, организирайки широки търговски връзки с кръглоликите обитатели на долината на Дунав през превала Бреннер. Разширяването на контактите с дунавците доведе тези северняци до култа към майката и в течение на няколко хилядолетия кремирането на покойниците беше практически повсеместно по цяла Скандинавия. Именно за това вместо останките на ранните бели раси в погребенията, които се срещат по цяла Европа, намирате само пепел в каменни и глинени урни. Освен това тези бели хора строяха жилища, те никога не се заселваха в пещери. С това се обяснява защо съществуват така малко следи от ранната култура на белия човек, макар че свидетелствата на предшестващата кроманьонска култура добре се запазиха на тези места, където те се оказваха погребани в пещери и гроти. Като че ли за част на мястото на съществуващата в Северна Европа първобитна култура на регресиращите дунавци и сини хора дойде значително превъзхождащият ги бял човек. 8095-897,82 Централната бяла раса. Макар че членовете на тази група носят в себе си чертите на синята и жълта раса, а също и на андитите, те са предимно андонити. Това са широколики, смугли и набити хора. Подобно на клин, широката основа на който остана в Азия, а острието проникна в източна Франция, те навлязоха между нордическите и средиземноморски раси. 8096-898,1 В продължение на почти 20 000 години андитите продължаваха да изтласкват андонитите все по-далеч на север от Централна Азия. Към 3000 година преди нея усилването на засушливостта на климата ги принуди да се върнат в Туркестан. Придвижването на андонитите на юг продължаваше повече от 1000 години, в течение на които те заобиколиха от двете страни Каспийско и Черно море и проникнаха в Европа през Балканите и Украина. В това нахлуване участваха останалите групи от потомците на Адамсон, а също така и по време на неговия втори етап, значителен брой ирански андити и много потомци на сифитски свещеници. 8097-898,2 към 2500 преди нея настъпващите в западно направление андонити достигнаха Европа. Тези варвари, пристигнали от хълмистите райони на Туркестан, завладяха цяла Месопотамия, Мала Азия и басейна на Дунав, което доведе до най-сериозния и продължителен от случилите се до това време упадъци на културата. Агресорите придобиха характерните андонически черти на централноевропейските раси, които от тогава запазват типично алпийски черти. 8098-898,33 Южната бяла раса. Тъмнокосата средиземноморска раса беше образувана от андитите и сините хора с по-малък, отколкото на север, примес на андоническа кръв. Тази група също така освои значителен дял вторична сангикска кръв, привнесена от жителите на Сахара. В по-късни времена южната клонка на бялата раса получи притоп на силни андитски елементи от източното средиземноморие. 8099-898,4 При все това разселването на андитите покрай Средиземноморското крайбрежие стана едва във времената на големите нахлувания на чергари през 2500 година преди нашата ера. В тези векове след завладяването от чергарите на източното Средиземноморие сухопътните превозвания и търговия почти напълно се прекратиха, в резултат на което настъпи бурно развитие на морските съобщения и търговия, преди 45 столетия морската. Търговия в Средиземноморието процъфтяваше. Развитието на мореплаването доведе до стремително разпространение на потомците на андонитите по цялата крайбрежна територия на Средиземноморския басейн. 8091-898,5 Тези расови смесвания легнаха в основата на южноевропейската раса, най-смесената от всичките. От тогава в тази раса се появиха нови черти, привнесени на първо място от синьо-жълто-андитските народи на Аравия. Фактически тази средиземноморска раса е толкова широко смесена с окръжаващите народи, че е практически неразличима като самостоятелен тип, но като цяло нейните членове са с нисък ръст, тесни лица и тъмни коси. 8091-898,6 на север андитите, в резултат на войни и смесени бракове, изтриха сините хора от лицето на земята, но на юг те се запазиха в голям брой. Баските и берберите представляват останките на две клонки от тази раса, но и те в значителна степен се смесиха с жителите на Сахара.
80912898,7, така изглеждаха смесените раси в Централна Европа към началото на трето хилядолетие преди нея. Независимо от частичния провал на адамическата мисия, действително се извърши смесване на висшите типове. 80913898,8 – това беше епохата на неолита, частично съвпадаща с приближаващия се бронзов век. В Скандинавия настъпи бронзовият век, свързан с култа към майката. Във Франция и Испания продължаваше неолитът, свързан с култа към слънцето. В този период се строеха кръгли и открити храмове на слънцето. Европейските бели раси бяха енергични строители, които с наслаждение издигаха огромни каменни блокове. В знак на своето поклонение към слънцето, подобно на техните по-късни потомци, построили Стоунхендж. Широко разпространеното поклонение пред слънцето показва, че това беше периодът на разцвета на земеделието в Южна Европа. 80914899,1 – суеверията на тази неотдавнашна ера на поклонение на слънцето и досега живеят в народните обичаи на Бретън. Макар че в течение на вече 15 века бретонците са християни, те, както и преди, използват появилите се в епохата на неолита талисмани срещу урочасване. В своите камини те и досега държат фулгорит за защита от мълни. Бретонците никога не се смесваха с нордическите племена на Скандинавия. Те са остатък от изначалните андонитски обитатели на Западна Европа, смесени с средиземноморската раса. 80915899,2, но би било заблуждение да се класифицират белите раси като нордически, алпийски и средиземноморски. От тогава станаха твърде много расови смесвания, за да бъде възможна подобна класификация. Някога съществуваше достатъчно определено деление на белите раси на такива класи, но поради широките взаимни смесвания сега вече е невъзможно с някаква яснота да се определят тези различия. Още през 3000 година преди нея древните социални групи бяха от една раса не повече, отколкото днешните обитатели на Северна Америка. 80916899,3 в продължение на 5000 летия продължаваше. Растежът и до някаква степен взаимопроникването на различните елементи на европейската култура. Но езиковата бариера пречеше на пълното взаимодействие на различните западни нации. През миналия век тази култура притежаваше по-добра възможност за смесване в средата на космополитното население на Северна Америка и бъдещето на този континент зависи от качествата на тези расови фактори, на които ще бъде позволено да попълват неговото настоящо и бъдещо население, точно както и от нивото на социалната култура. 80917899,4 представено от Архангел от Небадон. Книгата Орантия. Документ 80 части съдържание. Документ 82. Документ 81. Развиване на съвременна цивилизация. 81.01.900,1 Независимо от излитанията и паданията, които последваха след провала на плановете по подобряването на света, плановете, заложени в мисиите на Калигастия и Адам, основополагащата органична еволюция на човешките видове продължаваше да води расите нагоре по стъпалата на човешкия прогрес и расовото развитие. Еволюцията може да бъде задържана, но не може да бъде спряна. 81.02.900,2 Влиянието на виолетовата раса, макар и по-малобройна, отколкото се планираше, доведе до такива постижения на цивилизацията, които от времето на Адам значително превишиха прогреса на човечеството, постигнат от него за цялото му предшестващо съществуване в течение на почти 1 000 000 години. Едно – люлката на цивилизацията. 81.1.1.900,3 В продължение приблизително на 35 000 години след Адам люлката на цивилизацията се намираше в Югозападна Азия. Тя се простираше от долината на Нил на изток и малко на север. Преминаваше през Северна Арабия, обхващаше Месопотамия и достигаше до Туркестан. Решаващ фактор за появата на цивилизацията в този регион стана климатът. 81.1.900,4 Именно епохалните климатични и геоложки изменения в Северна Африка и Западна Азия сложиха край на ранните миграции на адамитите, преграждайки им пътя от Европа поради разширяване на Средиземно море и изменяйки направлението на миграциите северно и източно в Туркестан. Към времето на завършването на тези подеми на сушата и свързаните с тях климатични изменения, приблизително преди 15.000 години до нашата ера, цивилизацията в цял свят беше в задънена улица, ако не се смятат културната закваска и биологическите резерви на андитите, които както преди бяха ограничавани от планините на азиатския изток и разрасналите се гори на европейския запад. 81.1.3.900,5 На климатичната еволюция предстоеше да завърши това, което се оказа не по силите на всички останали фактори, да застави евразийския човек да смени лова с по-прогресивни занимания, скотовътството и земеделието.
Еволюцията може да е бавна, но тя е невероятно ефективна. 8.1.1.4.900.6 Предвид това, че древните земеделци повсеместно използваха роби, в предишните времена и ловецът, и скотовъдът гледаха на фермера от високо. Земеделието от векове се смяташе за недостойно занятие, оттук възникна представата за това, че обработката на земята е проклятие, макар че то е най-голямото щастие. Даже във времената на Каин и Авел жертвоприношенията на овчарите се ценяха повече, отколкото даровете на земята. 8.1.1.5.900.7 При трансформацията от ловец в земеделец човек обикновено преминаваше през стадия на овчар, което се отнасяше към андитите. Но почесто, под действието на климатичните фактори, цели племена претърпяваха принудителна еволюция, превръщайки се непосредствено от ловци в преуспяващи земеделци. Наистина прекият преход от лова към обработката на земята се наблюдаваше само в тези региони, където имаше висок процент на смесване с виолетовата раса. 8.1.1.6.901.1 Еволюционните народи, особено китайците, още в древността се научиха да съдят семена и да отглеждат зърнени култури благодарение наблюдаването на проръсналото зърно, случайно намокрено или оставено в гроба като храна за починалия. А на територията на цялата Югозападна Азия, в плодородните устия на реките и прилежащите равнини, андитите внедряваха усъвършенствани методи за обработка на земята, наследени от техните предци, които превърнаха земеделието и градинарството в главни занятия на територията на втората градина. 8.1.1.7.901.2 Хилядолетия наред потомците на Адам отглеждаха култивираните в градината пшеница и овес във всички планински местности край северните граници на Месопотамия. Тук наследниците на Адам и Адамсон се срещаха, търгуваха и общуваха един с друг. 8.1.1.8.901.3 Именно принудителното изменение на условията за живот доведе до това, че толкова значителна част от човечеството стана всеядна. И съчетаването на пшеницата, ориза и зеленчуковата диета с месо, което даваха стадата, беше огромна крачка напред в укрепване на здравето и физическата сила на тези древни народи. Две средствата на цивилизацията. 8.1.2.1.901.4 Ръстът на културата зависи от развитието на средствата на цивилизацията. И тези средства, които помогнаха на човека да скъса с варварството, бяха ефективни точно до толкова, доколкото даваха на човека възможност да се съсредоточи върху решаването на по-високи задачи. 8.1.2.2.901.5 Вие, живеещите днес в условията на пробуждащата се съвременна култура и началото на прогреса в обществените отношения, позволяващи си да отделят известно време за размишления за обществото и цивилизацията, не трябва да пренебрегвате факта, че вашите древни предци практически нямаха почивка, която да могат да посветят на дълбокомислено съзерцание и обмисляне на социалните проблеми. 8.1.2.3.901.6 Първите четири велики постижения на човешката цивилизация бяха 8.1.2.4.901.7.1 Окрутяването на огъня 8.1.2.5.901.8.2 Опитомяването на животни 8.1.2.6.901.9.3 Порубването на пленници 8.1.2.7.901.10.4 Частната собственост 8.1.2.8.901.11 Макар че първото велико откритие, огънят, съответно позволи да се отвори вратата в света на науката, той нямаше в това отношение голямо значение за първобитния човек, който не можеше да повярва в това, че обикновените явления се обясняват с естествени причини. 8.1.2.9.901.12 Скоро вместо простия разказ за Андон и Кремъка, обясняващ произхода на огъня, се появи легенда за това, как някакъв Прометей похитил огъня от небесата. Древните хора търсеха свръхестествени обяснения за всички природни явления, които не се вписваха в кръга на понятните им неща, и много съвременни хора продължават да правят това. За деперсонализация на така наречените природни явления бяха необходими векове и тя все още не е доведена до край. Но искреното, честно и безстрашно търсене на истинските причини породи съвременната наука, то превърна астрологията в астрономия, алхимията в химия, магията в медицина. 8.1.2.1.0.901.13 В епохата, предшестваща появата на машините, единственият начин да се изпълни работата, без да се върши тя със собствените си ръце, беше да се използват за това животни. Опитомяването на животни даде на човека живи уредия, разумното прилагане на които подготви почвата както за селско стопанство, така и за транспорт. Без тези животни човекът не би могъл да се издигне от своето примитивно положение до нивата на последващата цивилизация. 8.1.2.1.1.902.1 Повечето най-приспособени към удомашняване животни обитаваха Азия, особено в областите между централните и югозападни региони. Това беше една от тези причини, по силата на
които цивилизацията прогресира по-бързо тук, отколкото в другите райони на света. Много от тези видове животни два пъти бяха опитомявани в поранни периоди и в епохата на андитите те за пореден път бяха удомашнени. Но кучето живееше заедно с ловците до тогава, до когато беше прието от синия човек много, много години преди тези времена. 8.1.2.1.2.902.2 туркестанските андити първи започнаха широко да опитомяват коне, което е още едно обяснение за толкова дългото господство на тяхната култура. Към 5000 година до нея фермерите в Месопотамия, Туркестан и Китай започнаха да развъждат овце, кози, крави, камили, коне, слонове и домашни птици. Като товарни животните използваха бикове, камили, коне и якове. Едно време самият човек беше товарно животно. Един от управителите на синята раса държеше 100 000 мъже в своята колония от носачи. 8.1.2.1.3.902.3 институтите по робовладеене и частна собственост се появиха заедно с селското стопанство. Робовладеенето издигна нивото на живота на стопанина и осигури повече свободно време за развитие на социалната култура. 8.1.2.1.4.902.4 Дивакът е роб на природата, но научната цивилизация постепенно дава на човечеството все по-голяма свобода. С помощта на животните, огъня, водата, електричеството и другите неоткрити източници на енергия човекът се освободи и ще продължи да се освобождава от необходимостта от постоянен тежък труд. Независимо от временните неприятности, предизвикани от изобретяването на машините, крайните изгоди, които могат да бъдат извлечени от подобни механични открития, са безценни. Цивилизацията никога няма да достигне разцвет, толкова повече устойчиво състояние, ако човекът няма свободно време, което да му позволява да мисли, планира и измисля нови и по-добри методи за изпълнението на своите задачи. 8.1.2.1.5.902.5 Отначало човекът просто използваше готови укрития, живееше в дълбоки цепнатини или се заселваше в пещерите. На следващия етап той започна да използва такива природни материали като дървото и камъка за съоръжаване на примитивни жилища. Накрая той достигна творческия стадий на строителство на жилища, научавайки се да изготвя тухли и други строителни материали. 8.1.2.1.6.902.6 Народите на туркестанските плата първи от посъвременните раси започнаха да използват дървото за строителство на домове, напомнящи склубените от гради бараки на американските пионери. В долините човешките жилища се строяха от тухли, по-късно от изпечени тухли. 8.1.2.1.7.902.7 По-древните речни народи изготвяха своите колиби от скелет от дълги прати, които забиваха в кръг, а върховете се единяваха, получаваше се скелет, който напречно преплитаха с тръстика, така че цялата постройка напомняше огромна обърната кошница. След това го замазваха с глина и съхвайки на слънцето, такава постройка се превръщаше в крайно удобно, здраво и непромокаемо жилище. 8.1.2.1.8.902.8 Именно по примера на тези ранни колиби по-късно възникна идеята за изплитане на всевъзможни кошници. В една от групите идеята за изготвяне на гранчарски изделия се появи по време на наблюдението на последствията от обмазването на тези скелети от прати с влажна глина. Възможността за закаляване на керамиката с помощта на изпичане беше открита, когато една от тези обмазани с глина колиби случайно се запали. В древността занаятите често бяха следствие от случайни происшествия в живота на ранните народи. Най-малкото такъв, с редки изключения, беше еволюционният процес до идването на Адам. 8.1.2.1.9.903.1 Макар че керамиката беше внедрена от персонала на принца преди около половин милион години, изготвянето на глинени съдове практически се прекрати преди 150 000 години. Само душумерските нудити от Персийския залив продължаваха да изготвят съдове от глина. Производството на керамиката се възроди във времената на Адам. Разпространението на това изкуство съвпадна с разрастването на пустинята в Африка, Аравия и Централна Азия, то се осъществяваше на последователни вълни, подобряващи производствените методи на Месопотамия и обхващащи цялото източно полукълбо. 8.1.2.2.0.903.2 Невинаги прогресът на андитските цивилизации може да бъде проследен по етапите на развитие на керамиката или другите изкуства. Режимите на Далматия и Едем в огромна степен усложниха спокойното течение на човешката еволюция. Често по-късните вази и прибори отстъпват на предшестващите изделия, изготвени от почистокръвните андитски народи. Три градове, производство и търговия. 8.1.3.1.903.3 Климатичното унищожаване на богатите, открити ливади, ловните и пастбищни земи на Туркестан, започнало 12 000 га. Преди нея в резултат от измененията на климата, принуди обитателите на този регион да се обърнат към нови занимания и примитивни занаяти. Някои от тях започнаха да развъждат домашни животни, други станаха земеделци или събирачи на храната, която вече намираха във водата, но андитите,
притежаващи по-висок тип интелект, решиха да се заемат с търговия и производство. За цялото племе стана нещо обичайно да се посвещава на развитието на някой отделен отрасъл. От долината на Нил до плъката Хиндукуш, от Ганг до Хуанха основна дейност на поразвитите племена стана обработката на земята с търговията като странично занимание. 8.1.3.2.903.4 Растежът на търговията и превръщането на нови видове суровини в различни предмети за покупко-продажба непосредствено спомагаха за появата на тези военизирани общини, които изиграха толкова значителна роля в разпространението на културата и постиженията на цивилизацията. До настъпването на ерата на широката световна търговия социалните общини бяха племенни и представляваха разрастващи се семейни групи. Благодарение на търговията различни типове хора се запознаваха един с друг, което помагаше за по-бързо взаимопроникване на културата. 8.1.3.3.903.5 преди около 12 000 години започна ерата на независимите градове. Тези примитивни центрове на търговията и производството винаги бяха обкръжени от зони за земеделие и скотовътство. Макар че промишленото производство действително се развиваше благодарение на растежа на жизненото ниво, вие не трябва да имате превратни представи за битовата култура на ранния градски живот. Древните раси не се отличаваха с излишна чистоплътност и акуратност и обикновеното примитивно селище се повдигаше с 30 до 60 см на всеки 25 години в резултат единствено на натрупването на мръсотия и буклук. Някои от тези древни градове се издигаха над окръжаващата територия и заради недълготрайността на техните неизпечени глинени колиби, а новите жилища обикновено се строяха направо върху развалините на старите. 8.1.3.4.903.6 Широкото разпространение на металите беше една от отличителните черти на тази ера на ранни промишлени и търговски градове. Вие вече открихте бронзовата култура в Туркестан, възникнала преди 9-то хилядолетие до нея, а андитите още в дълбока древност умееха да обработват също така и желязото, златото и мета. Но далеч от най-развитите центрове на цивилизацията условията бяха съвсем други. Не съществуваха ясни периоди, като каменния, бронзов и железен век, и трите съществуваха едновременно на различни места. 8.1.3.5.904.1 Златото стана първият метал, за който се появи търсене, то лесно се поддаваше на обработка и в началото от него правеха само украшения. След това започнаха да използват мета, но широката употреба на мета започна едва преди нейната сплав с оловото да даде потвърд бронз. Възможността за съединяване на мета с олово за получаването на бронз беше открита от един от адамсонитите на Туркестан, чийто меден рудник се оказа в съседство с местонаходище на олово. 8.1.3.6.904.2 С появата на примитивните занаяти и зачатъци на промишлеността търговията бързо се превърна в най-могъщото средство за разпространение на културната цивилизация. Откриването на сухопътни и морски търговски пътища съществено прости пътешествията и смесването на културите, както и взаимопроникването на цивилизациите. Към петото хилядолетие преди новата ера конят се използваше в целия цивилизован и полуцивилизован свят. Освен с опитомени коне тези по-късни раси разполагаха и с различни каруци и колесници. Колелото се използваше от много векове, но сега колесният транспорт получи повсеместно разпространение както за търговски, така и за военни цели. 8.1.3.7.904.3 Пътешестващият търговец и странстващ изследовател направиха повече за развитието на цивилизацията от историческия период, отколкото всички останали фактори, взети заедно. Към движещите сили за разпространение на културата се отнасяха и военните завоевания, колонизацията и мисионерската дейност на последващите религии, но всичките имаха второстепенно значение в сравнение с търговските връзки, които винаги се ускоряваха благодарение на бързото развитие на занаятите и приложните науки. 8.1.3.8.904.4 При внасенето в човешката раса на адамическата наследственост не само ускори темповете на развитие на цивилизацията, но и в значителна степен усили склонността на хората към приключения и изследвания така, че скоро голямата част на Евразия и Северна Африка се оказа заета с бързо растящо население, състоящо се от смесени потомци на андитите. 4. Смесените раси. 8.1.4.1.904.5 Приближавайки се към началото на историческия период, виждаме, че цяла Евразия, Северна Африка и островите в Тихи океан са заселени със смесени човешки раси. Тези съвременни раси се появиха в резултат от многократни смесвания на петте основни разновидности на човешките раси на Урантия. 8.1.4.2.904.6 Всяка урантийска раса се отличаваше с някои характерни физически характеристики. Адамитите и нудитите бяха теснолики, андонитите – широколики. Сангивските раси бяха кръглолики, а жълтият и синият човек – поблизо до широколиките типове. При смесването с андонитите представителите на синята раса ставаха определено широколики. В
Вторичните сангикски раси бяха кръголики до теснолики. 8-1-4-3-904,7, макар че тези пропорции на черепа са полезни при определянето на расовия происход, много по-надежден критерий е скелетът като цяло. На ранния етап на еволюцията на урантийските раси съществуваха 5 изначални типове строеж на скелета. 8-1-4-4-904,81. Андоничен – коренните обитатели на Урантия. 8-1-4-5-904,92. Първичен сангикски – червената, жълта и синя раси. 8-1-4-6-904,103. Вторичен сангикски – оранжевата, зелена и индигова раси. 8-1-4-7-904,114. Нудити – потомците на далматийците. 8-1-4-8-904,125. Адамити – виолетовата раса. 8-1-4-9-904,13, предвид широкото взаимопроникване на тези пет. Основни групи постоянните смесвания се изразяваха в тенденция към преобладаването на сангикската наследственост, доминираща андонитския тип. Лапланците и ескимосите се появиха в резултат от смесването на андонитите с сините сангикски раси. Строежът на техния скелет е най-близо до коренния андитски тип. Но адамитите и нудитите дотолкова се смесваха с другите раси, че могат да се определят само като обобщен европейден тип. 8-1-4-1-0-905,1 за това като цяло, извличайки от земята човешките останки от последните 25 000 години, ще бъде невъзможно със сигурност да се отличат петте изначални типа. Изследванията на строежа на скелета ще покажат, че по-настоящен човечеството се подразделя приблизително на три класа. 8-1-4-1-1-905,21. Европейден, андитски вариант на смесване на нудитите с адамити, видоизменен от първичните и, някои, вторични сангикски примеси и съществено привнасяне на андоническа кръв. В тази група влизат западните бели раси наред с някои индийски и уралоалтайски народи. Обединяващ фактор за тази група е голямата или малка пропорция андитска наследственост. 8-1-4-1-2-905,32. Монголоиден, първичен сангикски тип, включващ изначалните червена, жълта и синя раси. Към тази група се отнасят китайците и америндите. В Европа монголоидният тип беше видоизменен от смесването с вторичните сангикски раси и андонитите и в още по-голяма степен от привнасянето на андитската кръв. В тази класификация влизат емалайците и другите народи на Индонезия, макар че те съдържат висок процент от вторичните сангикски раси. 8-1-4-1-3-905,43. Негроиден, вторичен сангикски тип, изначално включващ оранжевата, зелена и индигова раси. Негрите са най-добър пример за този тип, който се среща по цяла Африка, Индия и Индонезия, където обитаваха вторичните сангикски раси. 8-1-4-1-4-905,5 в Северен Китай се извърши сливане на европеидния и монголоидния типове. В Леванте се смесиха европеидният и негроидният типове. В Индия и Южна Америка съществуват всичките три типа. Скелетните характеристики на трите останали типа се съхраняват и досега, което помага да се установят неотдавнашните предшественици на съвременните човешки раси. 5. Културното общество. 8-1-5-1-905,6 Биологичната еволюция и културната цивилизация незадължително биват взаимосвързани. Органичната еволюция може безпрепятствено да продължава сред упадъка на културата. Но разглеждайки по-дълги периоди от човешката история, може да се забележи, че в крайна сметка между еволюцията и културата се наблюдава причинно-следствена връзка. Ако еволюцията може да прогресира в отсъствието на култура, то разцвет на културната цивилизация е невъзможен без адекватен фон, предшестващ расов прогрес. Адам и Ева не привнесоха някакви атрибути към цивилизацията, чужди на прогреса на човешкото общество, но адамическата кръв действително усили вътрешните способности на расите и ускори темповете на развитие на икономиката и прогреса на производството. Посвещението на Адам подобри умствените способности на хората, което доведе до огромно ускоряване процесите на естествената еволюция. 8-1-5-2-905,7 за сметка на земеделието, опитомяването на животните и развитието на архитектурата човечеството постепенно преодоля най-тежкия етап от своята непрестанна борба за съществуване и започна да се замисля над повишаването на качеството на живота. Така започна борбата за все по-високото ниво на материален комфорт. Благодарение на производството и промишлеността животът на смъртния човек постепенно става по-приятен. 8-1-5-3-906,1, но културното общество изобщо не е огромен благотворителен клуб с наследени привилегии, където всичко се приема от рождение със свободен достъп и пълно равноправие. Скоро това е благородната и вечно прогресираща гилдия на земните.
труженици, където се допуска само цветът на трудолюбивите, стремящи се да направят този свят по-добро място за своите деца и внуци, на които предстои да живеят и да се развиват в последващите векове. Тази гилдия на цивилизацията изисква висока встъпителна вноска, налага сурова и жестока дисциплина, взема огромна глоба от всички разколници и сектанти и едновременно с това почти не предоставя лични свободи или привилегии, освен по-голяма защита от общите заплахи и расови опасности. 8154906,2 Общественото обединение е форма на гаранция за оцеляване, изгодността на което е усвоена от хората, затова мнозинството индивиди са готови да внесат заплащане във вид на самопожертвование и ограничаване на личната свобода, която обществото взима от своите членове за повишаване на груповата безопасност. Накратко казано, съвременният обществен механизъм е застрахователен план, който се изработва по метода на пробите и грешките и се предназначава за осигуряването на някои гаранции и защити от опасности от връщане към ужасните и антисоциални условия, характеризиращи ранния период на съществуване на човешката раса. 8155906,3 Така обществото се превърна в обединена система, насочена към осигуряване на гражданските свободи чрез специалните институции, икономическите свободи, чрез капитала и изобретателността, социалните свободи, чрез културата, свободата от насилие, чрез поддържането на обществения ред от полицията. 8156906,4 Силата не е равнозначна на правотата, но тя действително осигурява общо признатите права на всяко следващо поколение. Основната задача на управлението е определението на подходящото, законно и справедливо регулиране на класовите различия, както и създаването на равни възможности в рамките на закона. Всяко човешко право е свързано с обществен дълг, груповата привилегия е застрахователен механизъм, неизменно изискващ пълно изплащане на възнагражденията за услуги, предоставени на групата. Следва да се защитават както правата на групата, така и на индивида, при което е необходимо да се регулира и сексуалното поведение. 8157906,5 Свободата, подчинена на контрола на групата, е законна цел на социалната еволюция. Безграничната свобода е напразна и нелепа мечта на неустойчиви и смахнати човешки умове. 6. Запазване на цивилизацията. 8161906,6 Макар че биологическата еволюция винаги вървеше по нарастваща крива, съществена част от културната еволюция се разпространяваше от долината на Ефрат на вълни, които с времето постепенно отслабваха до тогава, докато чистокръвните потомци на Адам не отидоха в света за обогатяване на цивилизациите на Азия и Европа. Расите не бяха смесени изцяло, но техните цивилизации в значителна степен се слиха. Макар и бавно, културата все пак се разпространи по целия свят. И тази цивилизация трябва да се поддържа и укрепва, тъй като днес не съществуват нови източници на култура, нови андити, които биха могли да внесат свежа струя и да ускорят бавното развитие на цивилизацията. 8162906,7 Установяването на цивилизацията, която по-настоящем се създава на Урантия, се определя от следните основни фактори. 8163906,81 Природните условия. Характерът и степента на развитие на материалната цивилизация в огромна степен се определят от наличните природни ресурси. Климатът, времето, многобройните физически условия са съществени фактори в развитието на културата. 8164907,1 В зората на ерата на андитите в целия свят съществуваха само две обширни и богати ловни пространства. Едно от тях се намираше в Северна Америка и беше заето от Америнди, другото беше на север от Туркестан и се намираше частично във владение на андонито жълтата раса. Расовият и климатичните фактори бяха решаващи за еволюцията на повисоката култура в Югозападна Азия. Андитите бяха велик народ, но най-важният фактор, определящ направлението на развитието на тяхната цивилизация, стана все по-голямата засушливост на Иран, Туркестан и Сеинсиан, която ги принуди да измислят и внедряват нови и посъвършени методи, за да се изхранват на тези все по-обедняващи земи. 8165907,2 Разположението на континентите и другите географски фактори в голяма степен решават дали събитията ще се развиват по мирен или военен път. Само малцина урантийци са имали някога толкова благоприятна възможност за продължително и безпрепятствено развитие, както народите на Северна Америка. Защитени с обширни океани практически от всички страни. 8166907,32 Средствата за производство. Културата никога не се развива в условия на бедност, за прогреса на цивилизацията е необходимо свободно време. В отсъствието на материално богатство отделният човек е способен да си изработи характер, притежаващ нравствена и духовна ценност, но културна цивилизация се формира само в такива условия на материално процъфтяване, които благоприятстват свободното време, съчетано с амбиция.
81-67-907,4. В първобитната ера животът на Урантия беше сериозно и трудно дело. Именно за да се избави от тази непрекъсната борба ви. Непрекъснат тежък труд, човечеството постоянно се стремеше да се доближи до благоприятния климат на тропиците. Макар че тези потопли зони за обитаване до някъде отслабваха напрегнатата борба за съществуване, стремящите се към такъв живот раси и племена рядко използваха своето незаработено свободно време за развитие на цивилизацията. Източник на социален прогрес винаги бяха помислите и плановете на тези раси, които благодарение на своите умствени усилия се учеха да осигуряват себе си с препитание при по-малки разходи и по-кратък работен ден, получавайки така честно заработен и полезен запас от свободно време. 81-68-907,5-3. Научните знания. Материалното развитие на цивилизацията започва едва с натрупването на научни данни. След изобретяването на лъка и стрелите и появата на теглещите животни измина много време, преди човекът да се научи да използва вятъра и водата, а след тях – парата и електричеството. И все пак, макар и бавно, оръдията на цивилизацията се усъвършенстваха. След тъкачеството, гранчерството, опитомяването на животни и металообработката се появиха писменост и книгопечатане. 81-69-907,6 – знанието е сила. Изобретателството винаги предшества ускоряването на развитието на културата в световен мащаб. Най-голяма полза науката и изобретателството получиха от печатния стан и взаимодействието на всички тези видове културна и изобретателска дейност в огромна степен ускори напредъка на културата. 81-6-10-907,7 – науката учи човека да говори на новия език на математиката и приучва неговата мисъл към висока точност. Освен това науката укрепва философията за сметка на отстраняването на лъжливите представи и очиства религията чрез разобличаването на суеверията. 81-6-11-907,84. Човешките ресурси. За разпространение на цивилизацията са нужни хора. При равни други условия цивилизацията на големия народ винаги ще преобладава над цивилизацията на малкия народ. Затова ако броят на населението не достига определено ниво, то това пречи на пълното национално самоутвърждаване, но съществува определен предел в нарастването на населението, при превишаването на който растежът става пагубен. Увеличаването на броя на населението над оптималното ниво на осигуреност с земя или понижава нивото на живот, или незабавно разширява териториалните предели по пътя на мирно проникване или военно нахлуване, насилствена окупация. 81-6-12-908,1 Вас понякога ви шокират опустошенията, до които води войната, но следва да осъзнаете необходимостта от поява на по-голям брой мъртви, което позволява да осигурите широки условия за социално и морално развитие. При такава планетарна плодовитост скоро ви грози опасност да се сблъскате с острия проблем на пренаселеността. Повечето обитаеми светове не са големи. Урантия е типичен свят, може би малко по-малък от средното. Поддържането на числеността в оптимални предели повишава културата и предотвратява войната. Мъдра е тази нация, която знае кога следва да прекрати своя растеж. 81-6-13-908,2 Но континентът, притежаващ най-богатите природни ресурси и най-съвременното механично оборудване, няма да се здобие с голям прогрес, ако нивото на неговия народ е в упадък. Знанията могат да се дават с образованието, но мъдростта, която е задължителна за истинската култура, се придобива само с опит, и то от разумни по природа мъже и жени. Такива хора са способни да учат от опита, те могат да станат истински мъдри. 81-6-14-908,35 Ефективността на материалните ресурси. Много. Зависи от мъдрото използване на природните ресурси, научните знания, средствата за производство и възможностите на човека. Главен фактор на ранната цивилизация беше принудата, използвана от мъдрите властелини, цивилизацията буквално биваше налагана на първобитните хора от техните по-развити съвременници. Този свят в значителна степен беше управляван от добре организирани и високоразвити малцинства. 81-6-15-908,4 Силата не е равнозначна на правотата, но историята действително се твореше и се твори с помощта на сила. Едва неотдавна Урантия достигна този стадий, на който обществото е готово да обсъжда етическата страна на силата и правото. 81-6-16-908,56 Ефективността на езика. Разпространяването на цивилизацията е невъзможно без език. Живият и развиващ се език осигурява израстването на цивилизованото мислене и планиране. В древността бяха постигнати големи успехи в еволюцията на езика. Днес съществува огромна потребност от по-нататъчно развитие на езика за облекчаване на изразяването на еволюиращата мисъл.
81617908,6 езикът възникна в резултат от групово общуване, при което всяка местна група си изработи своя собствена система за обмен на думи. В своето развитие езикът премина през стадии на жестове. Символи, възгласи, звукоподражения, интонации и ударения до акцентуване на гласни във възникналите по-късно азбуки. Езикът е най-важното и най-полезното уредие на човешката мисъл, но той достига високо развитие едва тогава, когато в социалните групи се появи някакво свободно време. Тенденцията да се играе с думите води до появата на нови думи – сленг. Ако мнозинството приема сленга, то преминавайки в общо ползване, той става част от езика. Произходът на диалектите се илюстрира от примера с детската реч, която използват членовете на семейството при общуване с детето. 81618908,7 езиковата бариера винаги е била огромно препятствие по пътя на укрепването на мира. Преди културата да може да се разпространи над цялата раса, целия континент или целия свят, е необходимо да се изживеят диалектите. Всемирният език подпомага мира, осигурява развитието на културата и повишава благоденствието. Даже тогава, когато броят на световните езици се сведе до няколко. Знанието на техните водещи културни народи ще има огромно значение за постигането на всеобщ мир и процъфтяване. 81619908,8, макар че на Урантия беше направено много малко за създаването на международен език, вие постигнахте голям успех в организацията на международна търговия. Необходимо е да се насърчава развитието на всички междунационални отношения, независимо дали те се отнасят до езика, търговията, изкуството, науката, съревнованието или религиите. 81620909,17. Ефективността на механичните устройства. Прогресът на цивилизацията е неразривно свързан с развитието и наличието на уръдия, машини и канали за разпределяне. Усъвършенстваните уръдия, оригиналните и ефективни машини определят оцеляването на съперничещите си групи в условията на прогресиращата цивилизация. 81621909,2 в древността единствената енергия, изразходвана при обработката на Земята, беше енергията на самия човек. Хората дълго се съпротивляваха на използването на бикове, тъй като това ги оставяше без работа. По-късно да заменят човека дойдоха машините и всеки подобен успех е пряк принос в развитието на обществото, тъй като той освобождава енергията на човека за изпълнение на по-важни задачи. 81622909,3, направлявана от разума, науката може да стане велик социален освободител на човека. Техническият век може да има катастрофални последици само за такава нация, която поради своето ниско интелектуално ниво е неспособна да намери мъдри методи и надежни решения за приспособяване към временните трудности, възникващи вследствие внезапния растеж на безработицата поради твърде бързото внедряване на новите типове облегчаващи труда. Механизми. 81623909,48. Характерът на просветителите. Социалното наследство позволява на човека да се опира на всички предшественици, внесли свой принос в съкровищницата на културата и знанията. Най-важната роля в предаване на факела на културата на следващото поколение остава за семейството. След това идват свободното време и общественият живот, след тях – училището, което все пак е също толкова задължително за сложното високоорганизирано общество. 81624909,5 насекомите се раждат напълно образовани и приспособени за живот, разбира се, за живот крайно ограничен и чисто инстинктивен. Човешките деца се раждат без образование, затова, управлявайки просвещението на младото поколение, човекът в значителна степен е способен да измени еволюционния курс на цивилизацията. 81625909,6 най-важните фактори за 20 век, оказващи влияние върху развитието на цивилизацията и прогреса на културата, са глобалният растеж на пътешествията и безпрецедентното развитие на средствата за комуникация. Но подобряването на образованието изостава от процеса на социалната структура, по същия начин съвременното признаване на етическите норми отстъпва на постиженията в чисто интелектуалните и научни области. А по отношение на духовното развитие и охрана на институцията на семейството съвременната цивилизацията е в състояние на застой. 81626909,79. Човешките идеали. Идеалите на едно поколение очертават пътищата, определящи съдбата на непосредствените потомци. Качеството на обществените просветители обославя движението на цивилизацията напред или назад. Институциите на семейството, църквата и училището на едно поколение предопределят характерната тенденция на последващото поколение. Моралният и духовен импулс на расата или нацията в значителна степен определя темповете на развитие на културата на тази цивилизация.
8.1.6.2.7.909.8 идеалите възвисяват източника на социален поток. И никой поток не може да се издигне по-високо от своя източник, на какъвто и натиск да се поддава, по каквото и русло да се отправя. Движещата сила на даже най-материалните аспекти на културната цивилизация се заключава в най-малките материални обществени постижения. Разумът може да контролира механизма на цивилизацията, мъдростта да го направлява, но духовният идеализъм е тази енергия, която действително възвисява и придвижва човешката култура от едно постигнато ниво към друго. 8.1.6.2.8.910.1 В началото животът беше борба за съществуване, сега за жизнен стандарт. На следващия етап той ще стане борба за качеството на мисленето, което е бъдещата земна цел на човешкото съществуване. 8.1.6.2.9.910.2.10 Координацията на специалистите. Огромно значение за развитието на цивилизацията имаше ранното разделение на труда и неговото по-късно следствие – специализацията. По-настоящем обществото зависи от ефективната координация на специалистите. Развитието на обществото принуждава да се търсят пътища за тяхното взаимодействие. 8.1.6.3.0.910.3 в областта на обществените науки, изкуство, техниката. И промишлеността ще се появяват все нови и нови специалисти, превишаващи своето ниво и умения. И тези различия в способностите и заетостта в края на краищата ще отслабят и разрушат човешкото общество, ако не им се отдаде да изработят ефективни средства за координация и взаимодействие. Но интелектът, способен на такава изобретателност и на такава специализация, трябва да бъде напълно способен да разработи адекватни методи за контрол и адаптация по отношение на всички проблеми, явяващи се следствие от бързия. Растеж на изобретателството и ускорените темпове на разпространяване на културата. 8.1.6.3.1.910.4.11 Методите за трудоустрояване. Следващата епоха в развитието на обществото ще стане въплъщение на по-доброто и по-ефективно взаимодействие и координация в условията на постоянно растящата и разклоняваща се специализация. Изпоявата на все нови форми на труда е необходимо да се намери някакъв път, позволяващ да се направляват хората към съответните работни места. Машинното производство не е единствената причина за безработицата сред цивилизованите народи на Урантия. Проблемът за трудоустрояването задълбочава сложността на икономическата система и все по-голямата производствена и професионална специализация. 8.1.6.3.2.910.5 Недостатъчно е само да се подготвят хората за работа, в едно комплексно общество е необходимо също така да се осигурят и ефективни методи за работно място. Преди гражданите да се обучат на високоспециализирани методи за заработка, тях следва да ги научат на един или няколко прости видове физически труд, професия или занаят, които могат да се използват в случай на временна загуба на работа по основната специалност. Нито едно общество няма да издържи продължителна издръжка на големи групи безработни. Съществуването за сметка на обществени средства с времето извръщава и деморализира по-добрите граждани. Даже частната благотворителност става пагубна, когато от нея продължително се възползват трудоспособни граждани. 8.1.6.3.3.910.6 На такова високоспециализирано общество няма да бъдат по нрава общински и феодални обичаи от древността. Разбира се, много най-прости видове услуги се поддават на приемлива и благотворителна социализация, но високообразованите и ултраспециализирани хора най-добре от всичко се управляват с помощта на разумно взаимодействие. Усъвършенстването на координацията и благожелателното управление ще доведат до по-дългосрочно сътрудничество, отколкото устарелите и примитивни методи на комунизма или регулативните диктаторски организации, основани на силата. 8.1.6.3.4.910.7.12 Желанието да се сътрудничи. Едно от главните препятствия по пътя на прогреса на човешкото общество е конфликтът между интересите и благополучието на по-големи и по-специализирани групи и по-малки, а социални човешки групи, стоящи на противоположни позиции, а да не говорим за отделните антисоциално настроени индивиди. 8.1.6.3.5.910.8 Нито една национална култура няма да оцелее, ако нейните образователни методи и религиозни идеали не вдъхновяват висок тип разумен патриотизъм и национална преданост. Без такъв разумен патриотизъм и културна солидарност всички нации проявяват тенденция към дезинтеграция в резултат на провинциалната завист и отмъстителност. 8.1.6.3.6.911.1 Запазването на световната цивилизация зависи от способността на хората да се научат да живеят заедно в мир и братство. Без ефективна координация индустриалната цивилизация е заплашена от опасностите, присъщи на ултраспециализацията. Еднообразност, ограниченост и тенденцията да пораждат недоверие и подозрителност.
81637911.2.13. Ефективното и мъдро ръководство. Цивилизацията твърде много зависи от присъствието на въодушевяващия и ефективен дух на колективизма. От 10 души ще има не повече полза, отколкото от един, ако, повдигайки голям товар, те не го вдигат заедно, едновременно. И такава съвместна работа, социално взаимодействие, зависи от ръководителите. И в миналото, и днес културната цивилизация се основаваше на разумното сътрудничество на гражданите с мъдри и прогресивни лидери, и докато човек не достигне до по-високи нива на развитие, цивилизацията ще зависи от наличието на умни и енергични ръководители. 81638911.3 Високоразвита цивилизация се ражда при разумно съотношение между материално богатство, интелектуално величие, морални ценности, социална мъдрост и космическа проницателност. 81639911.14 Социалните промени. Обществото не е божествен институт, то е феномен на постепенната еволюция. Развитието на цивилизацията винаги се забавя, когато нейните лидери се бавят с внедряването в обществото на измененията, които позволяват да вървят в крак с научното развитие на епохата. Независимо от всичко това, не бива да презираме старото само поради това, че е старо, както не следва и безусловно да приемаме новата идея единствено за това, защото е необичайна и нова. 81640911.5 Човекът не следва да се бои да експериментира в областта на обществените механизми. Но тези експерименти трябва задължително да преминават под контрола на тези, които са добре запознати с историята на еволюцията на обществото, и такива. Новатори винаги следва да се ръководят от мъдростта на хората, притежаващи практически опит в областта на измисления или обществен експеримент. Никакви мащабни изменения в обществения или икономически живот не трябва да бъдат предприемани внезапно. За всички видове адаптация на човека, физическа, социална или икономическа, е необходимо време. Само нравствените и духовни адаптации могат да се осъществяват мигновено, но и в такива случаи се изисква време за пълното разкриване на техните материални и социални последствия. Идеалите на расата са главната опора и гаранция в критичния период на прехода на цивилизацията от едно ниво на друго. 81641911.615 Предотвратяването на краха в преходния период. Обществото е резултат от многовековната история на проби и грешки, то е това, което се е запазило в резултат от избирателната адаптация и приспособяване в течение на сменящите се един друг стадии в развитието на човечеството, неговият вековен възход от нивото на животното до човешките нива на планетарен статут. Най-голямата опасност за всяка цивилизация, във всеки даден момент, е свързана с опасността от крах при прехода от устоелите методи на миналото към новите и по-добри, но неизпитани процедури на бъдещето. 81642911.7 Ръководството е жизнено важно за прогреса. Мъдростта, проницателността и предвиждането са необходими за устойчивото съществуване на нациите. Истинска опасност надвисва над цивилизацията едва тогава, когато започват да изчезват способните лидери. А делът на такива мъдри ръководители никога не е превишавал 1% от населението. 81643911.8 Именно по тези стъпала на еволюционната стълба. Цивилизацията се издигна до нивото, позволило да се положи началото на тези могъщи процеси, които достигнаха кулминацията си в бързо развиващата се култура на 20 век. И само придържайки се към тези фундаментални основи, човекът може да се надява да запази своите днешни цивилизации и едновременно с това да осигури тяхното по-нататъчно развитие и гарантирано оцеляване. 81644912.1 Такава е същността на дълги усилия на народите на Земята по установяването на цивилизацията от времената на Адам. Съвременната култура е крайният резултат от тази напрегната еволюция. До изобретяването на книгопечатането прогресът беше относително бавен, тъй като новите поколения не можеха така бързо да се възползват от постиженията на своите предшественици. Но сега човешкото общество е устремено напред под въздействието на съвкупната движеща сила на всички епохи, преминати от цивилизациите в тяхната трудна борба. 81645912.2 Подготвено от Архангел на Небадон. Книгата Урантия. Документ 81 части съдържание документ 83. Документ 82. Еволюция на брака. 82.01.913.1 Съпружеските, или брачни, отношения проистичат от двуполовостта. Съпружеството е ответно приспособяване на човека към своята разнополовост, докато семейният живот е съвкупен резултат от подобни еволюционни и адаптивни приспособявания. Съпружеството е устойчиво. То не е чисто биологична еволюция, но служи като основа на всяка социална еволюция и за това със сигурност ще се запази в една или друга форма. Съпружеството е дало на човека семейното огнище, славния венец на дългата и напрегната еволюционна борба. 82.02.913.2 Докато религиозните, обществени и образователни институти са необходими за запазването на културната еволюция, главен двигател е семейството.
Голяма част от най-необходимото в живота детето усвоява в своето семейство и от съседите. 8203913,3 В древността в разпореждане на хората нямаше особено изискана социална цивилизация, но тази, с която те разполагаха, добросъвестно и успешно се предаваше на новото поколение. И вие? Следва да осъзнаете факта, че голяма част от тези древни цивилизации продължаваше да се развива при минимално въздействие от страна на други институции, защото семейството изпълняваше своите функции ефективно. Днес човешките интереси притежават богато социално и културно наследство, което трябва да се предава на следващите поколения мъдро и ефективно. Необходимо е да се поддържа семейството като образователна институция. 1. Брачният инстинкт. 8.2.1.1.913,4 Независимо от пропаста, съществуваща между личността на мъжете и на жените, половото влечение е достатъчно, за да осигури тяхното съединяване за продължаване на рода. Този инстинкт действаше ефективно много по-рано от времето, когато хората започнаха да изпитват много от това, което впоследствие започна да се нарича любов, преданост и съпружеска вярност. Половите отношения имат природен характер, а съпружеството е тяхното еволюционно социално следствие. 8.2.1.2.913,5 Сред първобитните народи половото влечение и желание не бяха преобладаващите видове страсти, те просто ги приемаха за даденост. Целият репродуктивен опит беше лишен от творческа идеализация. Всепоглъщащата полова страст на поцивилизованите народи основно се обяснява с расовите смесвания, особено в тези случаи, когато еволюционната природа се стимулираше от асоциативното въображение и естетическото чувство на нудитите и адамитите. Но андитската наследственост беше усвоена от еволюционните раси в толкова малки пропорции, че тя не можа да осигури достатъчно подчинение на животинските страсти, пробудени и усилени от по-остро сексуално чувство и по-силно полово влечение. От еволюционните раси най-висш кодекс на междуполовите отношения притежаваше червеният човек. 8.2.1.3.913,6 С оглед на брака уреждането на половия живот е показател за следните фактори. 8.2.1.4.913,7.1 Сравнителният прогрес на цивилизацията. По цялото продължение на своето развитие цивилизацията все повече изискваше половото влечение да се удовлетворява целесъобразно и в съгласие с нравите. 8.2.1.5.914,1.2 Делът на андитската наследственост във всеки народ. В такива групи половото влечение стана израз както на висшите, така и на нисшите качества на физическата и чувствена страни на човека. 8.2.1.6.914,2 Сангитските раси притежаваха нормалната, присъща на животните страст, но в тях беше слабо развито въображението или осъзнаването на красотата и привлекателността на противоположния пол. Така нареченият сексапил практически отсъства даже в съвременните примитивни раси, тези чисти в расово отношение народи демонстрират явен брачен инстинкт, но недостатъчно силна сексуална привлекателност за появата на сериозни проблеми, изискващи социален контрол. 8.2.1.7.914,3 Брачният инстинкт е една от главните физически движещи сили на човека, това е единственото чувство, което под формата на лично удовлетворение успешно залъгва егоиста, като го принуждава да сложи благополучните раси и продължаването на рода значително по-високо от индивидуалния комфорт и личната свобода от отговорност. 8.2.1.8.914,4 Като институция бракът, от своето възникване в древността до наши дни, отразява социалната еволюция на биологичния стремеж към запазване на вида. Запазването на еволюционните човешки видове се осигурява от присъствието на този расов брачен импулс, подбудата, която неясно се нарича сексуална привлекателност. Тази огромна биологична подбуда става централен импулс за всевъзможните свързани с него инстинкти, чувства и обичаи, физически, интелектуални, нравствени и социални. 8.2.1.9.914,5 За дивака подбуждаща мотивация беше препитанието, но в условията, когато цивилизацията осигурява изобилие от храна, половото влечение често пъти става доминиращ импулс и за това се нуждае постоянно от социален контрол. Инстинктивната периодичност съдържа стремежа към съвкупление в животните, но предвид това, че човекът е в толкова голяма степен самоуправляващо се същество, половото желание не е само периодично. Именно за това обществото е принудено да заставя индивида да прояви сдържаност. 8.2.1.1.0.914,6 Нито едно човешко чувство или подбуда, ставайки разюздано и прекомерно, не е способно да доведе до такива обиди и нещастия, както това могъщо полово влечение. Разумното подчиняване на дадения импулс за ограничаване на обществото е висш критерий за неподправения характер на всяка цивилизация. Сдържаност, все повече и повече сдържаност, ето постоянно растящото изискване на прогресиращото човечество. Скритостта, неискреността и лицемерието могат да замъглят проблемите на пола, но не предлагат решения, както и не спомагат за развитието на етиката. 2. Ограничителните табу.
8.2.2.1.914.7. В опростен вид еволюцията на съпружеството е история на сдържането на половото влечение под натиска на обществените, религиозни и граждански ограничения. Природата едва ли се съобразява с индивида, тя не признава съществуването на така наричаната навственост, тя е заинтересувана само от размножаването на видовете. Природата подбужда към репродукция, равнодушно оставяйки обществото да решава поражданите от това проблеми, което създава постоянни и значителни трудности за еволюиращото човечество. Социалният конфликт се заключава в непрекратяващата се война между основните инстинкти и прогресиращата етика. 8.2.2.914.8. В древните раси нямаше никакво или почти никакво ограничаване на половите отношения. Предвид тази полова свобода отсъстваше и проституция. Днес сред пигмеите и другите изостанали народи няма институция на брака. Изследването на такива народи показва, че примитивните раси се поддържат от прости брачни обичаи. Но всеки древен народ следва да се изучава и оценява само в светлината на моралните норми, отнасящи се към навите на съответната епоха. 8.2.2.3.915.1. При все това свободната любов беше на почит само при примитивните диваци. Щом започнаха да се оформят обществени групи, започна формирането на законите и ограниченията на съпружеския живот. Така брачните отношения преминаха еволюционния път от почти пълна сексуална всезадоволеност до нормите на 20 век с тяхното относително пълно ограничаване на половия живот. 8.2.2.4.915.2. В най-ранните стадии на племенния живот на арите и ограничителните табу, при цялата си примитивност, действително държаха мъжете и жените по-отделно, това спомагаше за покоя, порядъка и трудолюбието, с което започна дългата еволюция на брака и семейството. Съответстващият на пола маниер да се облича, стилът украшения и религиозните ритуали водят своето начало от тези древни табу, които установяваха пределите на сексуалните свободи и така съответно създадоха представата за порока, престъпленията и греха. Но в течение на дълго време съществуваше обичай да се отменят. Всички полови ограничения в дните на големите празници, особено. Деня 1 май. 8.2.2.5.915.3. Жените винаги бяха подлагани на по-сериозни забрани, отколкото мъжете. Древните нрави предоставяха на неомъжените жени такава степен на полова свобода, каквато и на мъжете, но от жената винаги се изискваше вярност към нейния съпруг. Първобитните съпружески отношения почти не ограничаваха половата свобода на мъжете, що се отнася до жената, то на нейната понататъчна сексуална свобода се налагаше табу. Омъжените жени винаги имаха някакъв знак, отделящ ги в обособена класа, например, прическата, дрехите, вуала, украшението или пръстена. 3. Ранните брачни структури. 8.2.3.1.915.4. Съпружеството е институционална реакция на социалния организъм спрямо повсеместното биологично напрежение, предизвиквано от непрестанната подбуда на човека към репродукция, самовъзпроизвеждане. Брачните отношения винаги са естествени и според развитието на обществото от просто към сложно се извършваше съответно изменение на нравите в сферата на брачните отношения, развитие на институцията на брака. Навсякъде, където социалната еволюция стигна до стадия на формирането на нравите, съществува еволюиращата институция на брака. 8.2.3.2.915.5. Винаги съществуваха и винаги ще съществуват две явно изразени области на съпружеството – нрави, закони, регулиращи външните аспекти на брачните отношения, интимните по своята природа лични отношения между мъжете и жените. Индивидът винаги въставаше против половите ограничения, налагани от обществото. Причината за вековния проблем на пола се заключава в следното. Осигуряването е индивидуално, но то се осъществява от групата. Продължаването на рода е социално, но то се осигурява от индивидуален импулс. 8.2.3.3.915.6. Нравите, ако ги уважават, са достатъчно силни, за да сдържат половото влечение и да го управляват, както е потвърдено от всички раси. Брачните норми винаги са служили като истински показател за могъществото на нравите и функционалната цялостност на гражданското управление. Но ранните структури, регулиращи половите и брачни отношения, бяха натоварени с противоречиви и примитивни ограничения. Родителите, децата, роднините, обществото, във всички тези групи имаше противоречиви интереси при регулирането на съпружеските отношения. Но независимо от всичко това тези народи, които придаваха голямо значение на институцията на брака и я внедряваха на практика, по естествен начин се издигнаха на по-високи еволюционни нива и увеличиха броя на своето население. 8.2.3.4.915.7. В първобитните времена бракът беше отплата за общественото положение, наличието на жена служеше като знак за отличие. За дивака денят на сватбата означаваше навлизане във време на отговорност и зрелост. В една епоха бракът се смяташе за обществен дълг, в друга – за религиозно задължение, в трета – за политическо изискване за осигуряване на граждани за държавата. 8.2.3.5.916.1. Много древни племена изискваха дръзко похищаване на чуждо имущество за потвърждаване на готовността за съпружество. По-късните народи замениха тези грабителски набези с турнири и състезателни игри.
Като висша награда победителите в такива състезания получаваха правото за избор на невеста от числото на най-добрите девойки. Според обичая на ловците на глави, юношата имаше право да се жени едва след като придобиеше най-малко една глава, макар че понякога черепът можеше да се купи. С постепенното отмиране на обичая за купуване на жените, тях започнаха да ги печелят. На конкурси, практика, която все още се запазва при много групи на черния човек. 8236916,2. С развитието на цивилизацията в някои племена жените започнаха да устройват сурови изпитания за мъжката издръжливост. Така те можеха да отдадат предпочитание на тези мъже, които удостояваха със своя избор. Съпружеските изпитания включваха демонстрация на изкуството на ловеца и боеца, както и на способностите за осигуряване на семейството. В течение на дълго време от жениха се изискваше в продължение на минимум една година да бъде член на семейството на невестата. Тук той живееше, трудеше се, доказвайки, че е достоен за жената, която искаше да вземе за съпруга. 8237916,3. От жената се изискваше умение да извършва тежка работа и да ражда деца. Тя трябваше да се справи с определен обем селскостопанска работа за определено време. А ако детето се появеше преди омъжването, стойността на жената нарастваше още повече, тъй като тя потвърждаваше своята способност да ражда деца. 8238916,4. Фактът, че да не се омъжиш, древните смятаха за позор, дори за грях, обяснява произхода на детските бракове, щом като на човек му е съдено да живее в съпружество, колкото по-рано, толкова по-добре. Освен това битуваше и поверието, че неженените и неомъжените няма да попаднат в страната на духовете. Това беше още един довод в полза на детските бракове, сключвани още при раждането, а понякога и преди раждането, в зависимост от пола на детето. Древните вярваха в това, че даже покойниците трябва да сключат брак. За водене на преговорите за сключване на брак между мъртвите биваха наемани истински сватове. Някой от родителите се договаряше за участие на такива посредници за сключване на брак между умрелия син и умряла дъщеря от друго семейство. 8239916,5. Сред по-късните народи бракът обикновено се сключваше с достигането на полова зрелост, но развитието на тази тенденция беше непосредствено свързано с прогреса на цивилизацията. Още на ранните етапи на социалната еволюция се появиха особени безбрачни категории, както мъже, така и жени. Те се формираха и поддържаха от индивиди, в една или друга степен лишени от нормално полово влечение. 8231916,6. Много племена позволяваха на членовете на управляващия клан да имат полови отношения с невестата непосредствено преди тя да се отдаде на своя мъж. Всеки от тези мъже даваше на девойката подарък, такъв е произходът на обичая да се подаряват сватбени подаръци. В някои групи девойката трябваше да заработи своята сестра, която се състоеше от подаръци, представени в изложбата на невестата и получени като възнаграждение за сексуални услуги. 8231916,7. Някои племена женеха юношите за вдовици и по-възрастни жени, а впоследствие, когато на свой ред те самите оставаха вдовци, им позволяваха да вземат за жена девойка, обяснявайки, че в такъв случай и двамата съпрузи със сигурност няма да бъдат глупци, което, предполагаха те, би се случило, ако разрешаха в брак да встъпват юноши и девойки. Други племена ограничаваха брачните отношения с еднаква възрастова категория. Именно ограничаването на брака в определени възрастови групи породи идеята за кръвосмешение. В Индия и досега няма възрастови ограничения за брака. 8 2 3 1 2 916,8. В някои култури жените смъртно се бояха от вдовството. Вдовицата или я убиваха, или позволяваха да извърши самоубийство на гроба на съпруга, тъй като се смяташе, че тя трябва да влезе в страната на духовете заедно със своя мъж. Останалата жива вдовица практически винаги я обвиняваха за смъртта на нейния мъж. В някои племена вдовиците ги изгаряха живи. Ако вдовицата продължаваше да живее, нейният живот се превръщаше в непрекъснат траур и беше свързан с нетърпими социални ограничения, тъй като повторният брак се подлагаше на всеобщо осъждане. 8 2 3 1 3 917,1. В древността се поощряваше много от това, което сега се смята за аморално. В първобитните времена жените нерядко изпитваха огромна гордост от връзките на своя мъж с други жени. Девическото целомъдрие беше истинско препятствие за сключването на брак. Раждането на дете преди омъжването правеше девойката много по-желана като жена, тъй като мъжът беше уверен, че неговата спътница не е безплодна. 8 2 3 1 4 917,2. Много първобитни племена разрешаваха изпитателния брак, който продължаваше до тогава, докато жената не забременееше, след което можеше да се проведе обичайната сватбена церемония. В други групи сватбата се правеше едва след раждането на първото дете. Ако жената се окажеше безплодна, родителите трябваше да я откупят, а бракът се обявяваше за недействителен. Нравите изискваха всяка двойка да има дете. 8 2 3 1 5 917,3. Такъв първобитен изпитателен брак нямаше нищо общо с всезадоволеността, това беше само честно изпитание на плодовитостта.
Стъпилите във връзка индивиди сключваха брак, щом се потвърдеше тяхната способност да имат деца. Когато съвременните двойки започват съпружески живот с задната мисъл за удобен развод, в случай, че не бъдат напълно удовлетворени от съвместния живот, те по същество сключват подобие на изпитателен брак, при това с значително по-нисък статут, отколкото честните и смели опити на своите по-малко цивилизовани предци. 4. Бракът в епохата на отношението към собствеността. 8.2. 4.1. 917.4. Бракът винаги е бил свързан както с собствеността, така и с религията. Собствеността правеше брака устойчив, религията – нравствен. 8.2. 4.2. 917.5. Първобитният брак представляваше инвестиция, икономическа сделка, той се основаваше повече на делови отношения, отколкото на сексуална заинтересованост. Древните встъпваха в брак заради благополучието на групата, затова техните бракове се планираха и уреждаха от групата, от родителите и старейшините. И това, че нравите, регулиращи отношението към собствеността, действително укрепваха институцията на брака, се потвърждава от по-голямата устойчивост на брака в ранните племена, отколкото сред много съвременни народи. 8.2. 4.3. 917.6. В зависимост от прогреса на цивилизацията и все по-голямото признаване на частната собственост, най-голямото престъпление стана кражбата. Прелюбодеянието се смяташе за форма на кражба, за посегателство над правото на собственост на мъжа. Затова то не се споменава отделно в ранните кодекси и закони. До встъпването в брак жената беше собственост на своя баща, който предаваше своите права на нейния мъж и всички легализирани полови връзки проистичаха от тези априорни права на собственост. Старият завет се отнася към жените като с разновидност на собствеността. Коранът учи, че жените са същества от втора категория. Мъжът притежаваше правото да заеме своята жена на приятел или на гост и този обичай и досега съществува сред някои народи. 8.2. 4.4. 917.7. Съвременната полова ревност не е вродена, тя е резултат от еволюцията на навите. Първобитният човек не ревнуваше своята жена, той просто охраняваше собствеността си. В полово. Отношение предявяването към жената на по-големи изисквания. Отколкото към нейния мъж, се обясняваше с това, че нейната съпружеска невярност влече след себе си появата на наследник и предаването на собствеността по наследство. Още на най-ранните стадии от развитието на цивилизацията незаконно роденото дете се ползваше с лоша слава. Отначало само жената биваше наказвана за прелюбодеяние. Впоследствие нравите предписваха да бъде наказван също така и нейният партньор и в течение на много векове оскърбеният мъж или баща имаха пълното право да убият този, който навлезе в техните владения. Съвременните народи се запазиха тези. Нрави с техния неписан закон, разрешаващ така наречените престъпления в защита на честа. 8.2. 4.5. 917.8, тъй като изискването за непорочност се появи като един. От аспектите на развитие на навите, регулиращи отношенията към собствеността, то се разпространяваше в началото над омъжените жени, но не засягаше неомъжените девойки. Впоследствие от девствеността щеше да бъде заинтересуван повече бащата, отколкото женихът. Непорочната девойка беше търговското имущество на бащата, това му даваше възможност да определя по висока цена. С повишаването на търсенето на девственост се появи обичаят да се заплаща възнаграждение на бащата на невестата за това, че е отгледал непорочна девойка за нейния бъдещ съпруг. Веднъж възникнала идеята за женската непорочност толкова завладя умовете, че девойките започнаха буквално да ги затварят и заточават за много години, за да се гарантира тяхната непорочност. Сравнително неотдавнашните морални и социални норми, а също така и проверките на девствеността автоматически породиха класата на професионалните проститутки, това бяха отхвърлени невести, жени, които при проверките, уреждани от майките на жениха, биваха признавани за лишени от девственост. 5. Ендогамията и екзогамията. 8.2. 5.1. 918.1. Още в дълбока древност дивакът забеляза, че расовото смесване повишава качеството на потомството, не за това, защото ендогамията винаги довеждаше до лоши последствия, а защото екзогамията винаги даваше сравнително по-добри резултати. Затова навите се стремяха да закрепят ограничения на половите отношения между близките и роднините. Беше признато, че екзогамията изключително повишава селективните възможности на еволюционното вариране и развитие. Появилите се в резултат от такива връзки индивиди бяха по-разностранни и притежаваха по-голяма способност за оцеляване във враждебно обкръжение. Последователите на ендогамията, както и техните нрави, постепенно изчезнаха. Този процес беше бавен, дивакът не се замисляше над такива проблеми, за разлика от по-късните и прогресиращи народи, които при това забелязаха, че общата слабост понякога е следствие от прекомерното количество бракове между близки роднини. 8.2, 5.2, 918.2, докато при наличие на добра наследственост резултатът от ендогамията понякога беше успешно укрепване на силните племена. Красноречивите случаи на печални последствия от ендогамията на наследствено непълноценни хора оказваха по-силно въздействие върху съзнанието на човека.
Затова формирането на нравите се съпровождаше с появата на все нови и нови табута, забраняващи всякакви бракове между близки роднини. 825.3.918.3. Религията отдавна служи като ефективна преграда за екзогамията. Много религиозни учения обявиха брака с друговерците за нарушаване на закона. Жената обикновено беше последователка на ендогамията, а мъжът – на екзогамията. Собствеността винаги влияеше на брака и понякога, в опита си да закрепят собствеността в пределите на клана, се появяваха нрави, заповядващи на жените да избират мъже сред едноплеменниците на техния баща. Разпореждания от такъв род доведоха до огромна популярност на браковете между братовчеди. Освен това от ендогамията се ползваха в стремежа си да запазят тайните на майсторството. Майсторите искаха изкуството на техния занаят да си остане в семейството. 825.4.918.4, оказвайки се в изолация, по развитите групи винаги се връщаха към еднокръвните бракове. В течение на 150 000 години една от най-големите ендогамни групи бяха нудитите. Ендогамните нрави от по-късно време бяха в огромна степен укрепени от традициите на виолетовата раса, в която в брачни отношения отначало се налагаше да встъпват братя и сестри. Браковете между братя и сестри получиха също така разпространение в Древен Египет, Сирия, Месопотамия и навсякъде, където обитаваха андити. Египтяните дълго се придържаха към такива бракове, опитвайки се да запазят чиста царската кръв, обичай, който още дълго време оставаше в сила в Персия. При месопотамците, до появата на Авраам, браковете с братовчеди бяха задължителни. Братовчедите се ползваха от преимуществени права за встъпване в брак със своите братовчеди. Самият Авраам се ожени за своята доведена сестра, но по късните нрави на евреите забраняваха такива съюзи. 825.5.919.1. Първото отстъпване от практиката на браковете между братя и сестри стана с появата на многоженството, тъй като сестрата жена грубо потъпкваше другата жена или жени. Някои племенни нрави забраняваха на вдовицата на умрелия брат да се омъжва, изисквайки останалият жив брат да замени бащата на децата на покойния брат. Не съществува биологичен инстинкт, който не би позволил да се сключва брак при една или друга степен на родство. Такива ограничения са изключително следствие от табу. 825.6.919.2. В резултат екзогамията преобладаваше, защото на нея отдаваха предпочитания мъжете, да намерят жена отвъд пределите на своята група означаваше да си осигурят по-голяма свобода от роднините на жената. Колкото по-отблизо познаваш, толкова по-малко почиташ. Затова когато в брачните отношения започна да преобладава индивидуалният избор, стана обичайно да се намират партньори отвъд пределите на племето. 825.7.919.3, съответно много племена забраниха браковете в пределите на клана. Други ограничиха брачните отношения до определени касти. Табуто над брака с жена със същия тотем доведе до обичая да се крадат жени от съседните племена. По-късно браковете се регулираха предимно по териториален, а не по родов признак. Преди ендогамията да се превърне в съвременна екзогамия, тя премина през цял ред еволюционни степени. Даже след като табуто се разпространи над еднокръвните бракове между простолюдието, на вождовете и царете се разрешаваше да се женят за своите роднини, което позволяваше да се избегне разреждането на царската кръв и да се запази нейната чистота. Нравите обикновено разрешаваха на монарсите някои волности в половия живот. 825.8.919.4 присъствието на по-късните андитски народи имаше по-голямо значение за усилването на желанията на сангитските раси да влизат в брачни отношения отвъд пределите на своите племена. Но екзогамията стана преобладаваща, едва след като съседните групи се научиха да живеят в относителен мир. 825.9.919.5 екзогамията сама по себе си спомагаше за укрепването на мира, междуплеменните бракове гасяха враждебните настроения. Екзогамията водеше към междуплеменно сътрудничество и военни съюзи, тя стана преобладаваща поради това, че осигуряваше голяма сила, тя създаваше нацията. В голяма степен за екзогамията спомага развитието на търговските връзки, пътешествията и изследванията внасяха своя принос в разширяването на географията на брачните отношения и в огромна степен съдействаха за взаимопроникването на расовите култури. 825.1.919.6 необяснимите по друг начин несъобразности на нравите, регулиращи расовите бракове, са основно следствие от влязлата в обичаите екзогамия, а също и в съпътстващата е кражба на невестата и покупката от други племена, всичко това доведе до обединяване на нравите на различни племена. Това, че тези засягащи ендогамията табута носеха социален, а не биологичен характер, добре се илюстрира с заповедта върху родствените бракове, под които попадаха много родственици от страна на жената или мъжа, които въобще нямаха отношение към кръвното родство. 6. Расовите смесвания. 826.1.919.7. Сега в света няма чисти раси. От числото на изначалните еволюционни цветни раси в света се запазиха само две, жълтата и черната, но и тя включва в себе си много от кръвта на изчезналите цветни народи. Макар че така наричаната бяла раса
Основно произлезе от древния син човек, тя в по-голяма или по-малка степен е смесена с всички раси, което в значителна степен е вярно и за червения човек в Америка. 8.2.6.2.919.8 от шесте цветни сангикски раси три бяха първични и три вторични. Макар че първичните раси, синя, червена и жълта, в много отношения превъзхождаха трите вторични, не следва да се забравя за това, че в тези вторични раси имаше много привлекателни черти, които можаха съществено да подобрят първичните раси, ако съществуваше възможност да асимилират по-добрите генотипи на вторичните. 8.2.6.3.920.1 Днешните предразсъдъци против еметисите, хибридите и тези с смесената кръв възникват поради това, че съвременните расови смесвания се извършват основно между изключително долнопробните генотипи на съответстващите раси. Неудовлетворително потомство се получава и при смесване на дегенеративните типове на една и съща раса. 8.2.6.4.920.2 Ако съвременните раси на Урантия можеха да се освободят от бремето на низшия пласт на изродилите се антисоциални, слабоумни и негодни екземпляри, щяха да съществуват твърде малко възражения против ограничените расови смесвания. А ако такива расови смесвания можеха да стават между висшите типове на няколко раси, то възраженията щяха да бъдат още по-малко. 8.2.6.5.920.3 Тайната на създаването на нови и пожизнеспособни генотипи се заключава в хибридизацията на най-добрите и несходни елементи. Това важи както за растенията и животните, така и за хората. Хибридизацията увеличава жизнеспособността и повишава плодовитостта. Расовите смесвания на средните и висши слоеве на различните народи изключително усилват съзидателния потенциал, което се демонстрира с примера за съвременното население на Съединените щати на Северна Америка. Когато такива брачни отношения се установяват между помалоценните или ниши слоеве, творческата способност намалява, както се вижда от примера с съвременните народи на Южна Индия. 8.2.6.6.920.4 Расовите смесвания изключително спомагат за внезапната поява на нови качества. Ако такава хибридизация е съюз от най-добрите генотипи, то тези нови качества ще бъдат също превъзхождащи свойства. 8.2.6.7.920.5 До тогава, докато съвременните раси остават толкова претоварени от ниши и дегенеративни генотипове, широкомащабното расово смесване би било крайно пагубно. Но повечето възражения против такива експерименти се обясняват по-скоро с социални и културни предразсъдъци, отколкото с биологични съображения. Даже средите на нишите родове хибриди често означават крачка напред в сравнение с техните предшественици. Хибридизацията води към подобряването на вида благодарение на ролята на доминантните гени. Расовите смесвания повишават вероятността за увеличаване в хибрида на броя на желателните доминанти. 8.2.6.8.920.6 За последните 100 години на Урантия имаше повече големи расови смесвания, отколкото за много хилядолетия. Опасността от поява на резки диспропорции в резултат от смесването на човешките раси е прекалено преувеличена. Основните проблеми са, които се сблъскваха еметисите, се обясняват със социални предразсъдъци. 8.2.6.9.920.7 Питкенският експеримент по смесването на бялата и полинезийската раси даде напълно удовлетворителни резултати благодарение на това, че белите мъже и полинезийските жени произхождаха от достатъчно добри родове. Смесените бракове между висшите типове бяла, червена и жълта раси можеха веднага да дадат много нови и биологически ефективни качества. Тези три народа принадлежат към първичните сангикски раси. Смесването на бялата и черната раси не дават толкова желателни непосредствени резултати, но младското потомство съвсем не е така осъдително, както се опитват да представят това социалните и расови предразсъдъци. В физическо отношение такива хора са великолепни модели на човешкия род независимо от тяхната незначителна непълноценност в някои други отношения. 8.2.6.1.0.920.8 Когато първична сангикска раса се смесва с вторична, последната съществено се подобрява за сметка на първата. Ако такова жертвено участие на първичните раси в подобряване на вторичните групи се извършва в неголям мащаб и в течение на продължителен период от време, то не може да предизвика сериозни възражения. В биологичен аспект вторичните сангикски раси в известно отношение превъзхождаха първичните. 8.2.6.1.1.921.1 В крайна сметка истинската опасност за хората лежи по скоро в неограничената репродукция на нишите и дегенеративни типове на различните цивилизовани народи, отколкото в някаква мнима опасност от тяхното расово смесване. 8.2.6.1.2.921.2 Представено от главата на серафимите, разположени на Урантия. Книгата Урантия. Документ 82 части съдържание документ 84. Документ 83. Институцията на брака. 8.3.0.1.922.1 Това е разказът за източниците на институцията на брака.
Тази институция премина пътя на неотклонното развитие от случайното и безразборно съчетаване в стадото, през многобройните разновидности и адаптации към тези норми на брака, венец на които съответно станаха чифтните съпружески отношения, съюзът на един мъж и една жена с цел създаване на семейство от висш социален тип. 830.2.922.2 Бракът нееднократно биваше подлаган на опасност и нравите, регулиращи брачните отношения, търсеха сигурна опора както в собствеността, така и в религията. Но действителен фактор, неизменно охраняващ брака и възникващото в резултат семейство, е простият и вроден биологичен ефект на това, че мъжът и жената просто не могат да преживеят един без друг, независимо от това дали са най-примитивните диваци или най-културните смъртни. 830.3.922.3 Именно половото влечение превръща егоистичния човек в нещо повече от животно. Половите отношения, които се изграждат върху егоизма и самонаслаждението, влекат след себе си определени последствия, свързани с самоотречението и осигуряват приемане върху себе си на алтруистични задължения и многобройни семейни задължения, носещи полза на расата. В това отношение половият живот на дивака беше негов неосъзнат и неочакван цивилизатор, тъй като това полово желание автоматически и безпогрешно принуждава човека да мисли и в резултат го води към любовта. Едно, бракът като обществена институция. 831.1.922.4 Бракът е обществен механизъм, предназначен за регулиране и управление на многобройните човешки отношения, които проистичат от физическия факт разнополовост. В качеството си на такава институция бракът функционира в две направления. 831.2.922.5.1 В регулирането на личните полови отношения. 831.3.922.6.2 В регулирането на предаването и получаването на наследството, приемствеността и обществения ред, което е неговата по-древна и изначална функция. 831.4.922.7 Създаваното в брака семейство укрепва институцията на брака наред с нравите, регулиращи отношенията на собствеността. Към потенциалните фактори за устойчивост на брака се отнасят достоинството, щеславието, рицарският дух, дългът и религиозните убеждения. Но макар че браковете могат да се одобряват или да не се одобряват свише, те едва ли се сключват на небесата. Човешкото семейство е явно изразена човешка институция, еволюционна. Придобивка. Бракът е обществена, а не църковна институция. Разбира се, религията трябва да оказва осезателно въздействие върху брака, но тя не трябва да се опитва да го постави под своето изключително управление и контрол. 831.5.922.8 Примитивният брак беше основно производствена институция, та той и сега нерядко има социален или делови характер. В резултат на расови смесвания с андитите и благодарение на нарите на еволюиращата цивилизация в брака постепенно се появява все повече място за взаимозависимост, романтика, родителски чувства, поезия, нежност, етичност и даже идеализъм. Изборът на партньор и така наричаната романтична любов, обаче, не бяха характерни за примитивните брачни отношения. В дълбока древност мъжът и жената рядко биваха заедно, обикновено те даже се хранеха по-отделно. Но личната привързаност на древните мъже и жени не беше здраво свързана с половото влечение, те се харесваха помежду си основно за това, защото живееха и работеха заедно. 2. Ухажването и годежът. 831.923.1 Примитивните бракове винаги се планираха от родителите на момчето и момичето. На преходния стадий между тези обичаи и свободен избор съществуваха брачни посредници или професионални сватове. Такива сватове в начало бяха бръснарите, а по-късно – свещениците. Първоначално бракът беше прерогатив на групата, след това – на семейството, и едва неотдавна стана лично дело. 832.2.923.2 Средството на примитивния брак беше не влечението, а принудата. В древността жената изпитваше неравнодушие към половия живот, а само полова непълноценност, както се внушаване от съществуващите нрави. Както кражбата предшестваше продажбата, така и бракът по принуда предшестваше брака по съгласие. Някои жени помагаха на пленяването, за да се освободят от властта на старейшините, те предпочитаха да попаднат в ръцете на мъж на тяхната възраст от друго племе. Такова псевдобягство беше преходният стадий между хващането на сила и завоюването на сърцето с помощта на личното обаяние. 832.3.923.3 Древен вид сватбена церемония беше инсценираното бягство, нещо като репетиция за истинското бягство, който някога беше повсеместна практика. По-късно шеговитото похищаване на невестата стана част от сватбения обряд. Престорената съпротива на съвременните девойки на похищението, тяхната сдържаност по отношение на брака, всичко това са останки от древните обичаи. Пренасенето на невестата през прага води началото си от цял ред древни традиции, в това число и похищаването на невестата. 832.4.923.4 В течение на дълго време жената беше лишена от възможността свободно да се разпорежда със себе си в брака, но на най-умните жени винаги се отдаваше да заобиколят това ограничение, умело ползвайки се от своята съобразителност.
На стадия на ухажването активна страна обикновено е мъжът, но не винаги. Понякога в явна или неявна форма инициатива проявява жената и се. Развитието на цивилизацията жената играеше все по-забележима роля на всички стадии на ухажването и брака. 8.3.2.5.923.5. Усилването на ролята на любовта, романтиката и личния избор в периода на предбрачните ухажвания е принос на андитите в световните раси. Отношенията между половете се развиват благоприятно. Много прогресиращи народи заменят мотивите на изгодата и собствеността с до някъде идеализирани представи за половата привлекателност. При избора на спътници в живота половото желание и чувството на любов започват да заменят хладните сметки. 8.3.2.6.923.6. Някога сгодяването се приравняваше към брака, в древността половата връзка в периода на сгодяването беше нормално явление. В последните векове религията въведе табу на половите отношения в периода между годежа и брака. 3. Откупуването и зестрата. 8.3.3.1.923.7. Древните хора не се доверяваха на любовните обещания. Те смятаха, че залог за сигурност в съюза трябва да бъде материализирана гаранция, собственост. Затова заплатената за жената сума се смяташе за конфискувана собственост, за залог, който мъжът неизбежно губеше в случай на развод или неизпълнение на своя дълг. В много племена мъжът, заплатил за невестата, имаше право да я дамгоса със своето клеймо. Африканците и досега купуват своите жени. Жената, взета по любов, или жената на белия човек, се сравнява с котката, защото тя нищо не струва. 8.3.3.2.924.1. Назгледата на невестата позволяваха да се издокарват и гримират дъщерите за общия оглед, за да получат за тях голямо заплащане като жени. Но продажбата на жената се отличаваше от търговията с животните, в по-късните племена жената не можеше да преминава към друг собственик. Тази покупка не се свеждаше и до хладнокръвно заплащане на пари, при покупката на жени услугата се приравняваше към наличност. Ако мъжът беше подходящ във всички отношения, но не можеше да заплати за своята жена, получаваше възможността да се ожени, ставайки приемен син на бащата на момичето. А ако търсещият жена бедняк нямаше сумата, която искаше алчният баща, старейшините често оказваха върху родителя натиск, след който той намаляваше своите апетити, в противен случай момичето можеше да избяга от къщи. 8.3.3.3.924.2. Цивилизацията се развиваше и бащите вече не искаха да изглеждат търговци на своите дъщери. Затова, продължавайки да приемат пари като заплащане за своите невести, те въведоха обичая да подаряват на съпружеската двойка ценни подаръци, които приблизително съответстваха на заплатената сума. А когато обичаят да се заплаща отиде в миналото, подаръците се превърнаха в зестра. 8.3.3.4.924.3. Смисълът на зестрата се заключаваше в това, да се създаде дълбок разрив с тези времена, когато жените бяха рубини, спътници в живота, собственост. Мъжът не можеше да се разведе с жената, без да изплати зестрата. В някои племена родителите на невестата и жениха правеха съвместна парична вноска, ако едната от страните оставеше другата, тя се лишаваше от своя дял, който по същество служеше за брачен залог. В периода на преход от покупка на жена към получаването на зестра, ако жената биваше закупена, децата принадлежаха на бащата, ако не, те принадлежаха на семейството на жената.